Науката като върховната машина за откриване на предубеждения. Изследването на когнитивни предубеждения разкри, че хората са всичко друго, но не идеалът на просвещението за рационални изчислители, които внимателно претеглят доказателствата за и против вярата. И тези предубеждения са широко обхватни по своето въздействие. Съдия или съдебни заседатели, които преценяват доказателствата срещу ответник, директор, преценяващ информацията за някоя компания или учен, претеглящ данни в полза на теория, ще са подложени на същите познавателни изкушения да потвърдят това, в което вече вярват. Какво можем да направим по въпроса? В науката ние имаме вграден само поправящ се механизъм. При експериментите се изисква строг двойно сляп контрол, при който нито субектите, нито експериментаторите знаят какви са експерименталните условия по време на фазата за събиране на данни. Резултатите са проверени на професионални конференции и в научни списания. Изследванията трябва да се повторят и в други лаборатории, които не са свързани с първоначалния изследовател. Доказателствата, които не потвърждават хипотезата, както и противоречащите тълкования на данните трябва да бъдат включени в статията. Колегите се поощряват да са скептични. Въпреки това, учените са не по-малко уязвими по отношение на тези предубеждения, така че тези предпазни мерки трябва да се прилагат стриктно, особено от самите учени, защото ако вие не търсите противоречащи данни срещу теорията или убежденията си, някой друг ще го направи, обикновено с голямо удоволствие и в публичен форум. Как се развива исторически този метод на науката и как работи днес е предмет на последните глави и епилога на тази книга. 13. Географии на вярата. По време на това пътуване през вярващия мозък видяхме, че не сме онези рационални, пресметливи и логични машини, които са си представяли философите от просвещението. Всъщност сме подложени на редица фактори, които оформят вярванията ни. Патернизацията ни убеждава, че ще търсим и ще намираме тенденции както в смисления, така и в безсмисления шум. Агентизацията ни кара да влагаме в тези тенденции смисъл и преднамерено действащи сили, за да обясним защо нещата се случват така. Тези осмислени тенденции оформят същината на вярванията ни, които мозъците ни използват за основа на когнитивните предпочитания, непрекъснато потвърждаващи истинността на вярванията ни. Да повторя тезата си, вярванията пристигат първи, обясненията ги следват. Как тогава да разграничим верните от грешните тенденции? Как да различим истинските от въображаемите сили? Как да избегнем капана на когнитивното предпочитание, който дебне нашата рационалност? Отговорът е в науката. Бърза разходка през това, което наричам географии на вярата, разкрива, че независимо от субективността на психиките ни, съществува сравнително обективно знание, достъпно чрез инструментите на науката. Историята на създаването на тези инструменти е несигурно пътуване в изследване на света и търсене на нашето място в него. Фигура 13. Terra Australis Incognita, Terra Incognito са две от най-важните думи, изписвани някога в географията на вярата, въплъщаващи менталното пространство на неограниченото изследване, история без край. Появяват се на тази карта Terra Australis Incognita от Хердрик Хондиус, 1657 година. Снимката е любезно предоставена от Щатската библиотека на Нов Южен Уелс, Австралия. Terra Incognita, моторът на вярата движи всички форми на възприятието във всички сфери на познание и едва ли има по-драматични примери от тези в историята на географските изследвания. Географските карти оформят когнитивни карти и обратното. Когато Клавдий Птолемей от Александрия, познат в историята като Птоломей, написал думите Terra Australis Incognita в долната част на своята карта на света от II век, той неволно е предоставил когнитивна карта, влияла на изследователите в продължение на повече от 1500 години, като освобождава човечеството от оковите на твърдото и догматично придържане към сигурното. Знанието, че все още има неоткрита земя, кодирано на латински като Terra Incognita, води изследователите към нови граници на приключението и дава на бъдещите поколения Земя, а в крайна сметка и космос, които са много по-обширни и пъстри, отколкото някой си е представил. Виж фигура 13. Несигурен и търсещ ум води до свежи мирогледи и възможности за нови и изменящи се реалности. 1. Отрицателни вярвания. Увереността на Христофор Колумб, че е завършил успешно мисия до далечния изток,
като е пътувал на запад, е отличен пример за това как вярванията водят пред възприятията. Неговото първо пътуване се основава на картографските координати на Птолемей, обозначаващи докъде на изток се простира Евразийският континент, както и цялостната обиколка на света, като и двете са били погрешно пресметнати до такава степен, че напълно съвпадали с очакванията на Колумб. За да пресметне колко голяма е Земята, Птолемей използвал 500 стадия на 1 градус дължина, вместо по-точната цифра 700 стадия на градус, използвана от уважавания гръцки географ и математик Ератостен. Един стадий е около 185 метра, така че 500 стадия са равни на около 92 500 метра или 92.5 км, а 700 стадия са равни на 129 500 метра или 129.5 км на градус географска дължина. Реалната обиколка на Земята по екватора е 40 075 км. Птолемей я изчислява на 33 300 км, или с 17% по-малко. Като се добави това, че Колумб е използвал горната граница на предположенията на Маринус от Тир за дължината на Евразийския континент на изток, като така остава по-малко път по вода, който да бъде прекосен, както и факта, че пътуването по земя от Европа до Китай и Индия е повлияно от политическата нестабилност след падането на Константинопол през 1453 година. Планът на Колумб да плава на запад, за да стигне до изтока, всъщност бил доста разумен. Плаването надолу по край бреговете на Африка, около нос добра надежда и на изток до Индия и Китай до тогава никога не е било успешно и се е считало за потенциално проблематично, в най-добрия случай, и катастрофално, в най-лошия. Така, вследствие на едно от най-далновидните съвпадения в историята на случайните открития, след като плава повече от 5000 км на запад през океана море Атлантическия океан при своето първо пътуване, Колумб открива Земя точно там, където е пресметнал, че трябва да се намират индиите, и, затова нарекал хората, които срещнал там, индианци. Защо Колумб не е осъзнал веднага, че това не е Азия? Със сигурност флората и фауната и народите, които открил, изобщо не са приличали на описаните от Марко Поло по време на неговите пътешествия по суша на изток от Европа, където срещнал великия хан и попил азиатската култура. Отговорът може да се открие в двойният проблем на възприятие и познание, на данни и теории. Това, което довело до грешката на Колумб, са грубите данни в комбинация с погрешна теория. Разказите на Марко Поло за Азия са непълни и оставят място за свободни интерпретации на данни от новия свят като факти от стария, нямало е теория за нов свят. Така че в съзнанието на Колумб, когато за прав път се среща с новия свят на този съдбовен ден през октомври 1492 година. Къде другаде би могъл да се намира той, освен в Азия? Заради силата на парадигмата при оформяне на възприятията, когнитивната карта на Колумб му казвала какво вижда. Когато неговите хора открили обикновен градински ревен, Археомерха Понтицум използва се за приготвяне на пайове например, хирургът от кораба го определил като Археомофицинале, лечебния китайски ревен. Местното американско растение гумболимбо погрешно е сметнато за азиатска разновидност на смолистото вечно зелено растение, чиято смола се използва за направата на лакове и лепила. Южноамериканският ногал ди пай се класифициран като азиатски кокос, или поне като това, което Марко Поло е описвал така. Колумб твърдял, че растение с аромат на канела е всъщност самата ценна азиатска подправка. След като първо стъква на суша в Сан-Салвадор, Колумб плава до Куба и води със себе си пленници от Сан-Салвадор, за да му помогнат да общува с кубинските местни жители, които му казват, че може да открие злато в Кубанакан, центъра на Куба, което Колумб чува като Ел Гран Кан, или Великия хан. След като акостира за втори път в Куба при второто си пътешествие, той записва плаването си по протежение на това, което си мисли, че са бреговете на кралство Мандзи в Южен Китай, описано от Марко Поло. И така, през всичките четири пътешествия до Индиите, Колумб нито веднъж не се разколебава къде се намира, независимо, че така и не среща Великия хан. Такава е силата на вярата. Нова информация, прекарана през стари парадигми, само затвърждава увереността му, че е там, където вярва, че е на източната граница на Стария свят, а не на източния бряг на Новия свят. 3. Силата на парадигмата се наблюдава още веднъж, скоро след епичните пътешествия на Колумб,
Когато Фернандо Магелан потегля да обиколи света по вода през 1519 година, след като е установено, че има континентална площ между Европа и Азия, изследователи, картографи и учени са изправени пред два големи географски въпроса без отговор. Едно, има ли северен път през или около северноамериканския континент, свързващ Атлантическия и Тихия океан, който кораби, плаващи на запад от Европа, могат да използват и да си спестят месеци? Две, има ли наистина голяма южна суша, онази Тера Аустралис инкогнита, която си представя Птолемей? Този втори въпрос предизвиква тресавище от отрицателни открития, търсейки Десето римско, открива ли Лай. Флотският топограф Джеймс Кук си осигурява водачество за тези пътешествия с заявлението, че ще я търси, докато открие тази непозната територия или се сблъска с източната страна на Земята, открита от Тасман и сега наричана Нова Зеландия. Абел Тасман открива и голям остров до югоизточния бряг на Австралия, който сега носи неговото име – Тасмания. Имало е предполагаеми доказателства за съществуването на този изгубен континент. Предполага се, че мистериозната територия е забелязана първо от Марко Поло, а по-късно и от испански и френски мореплаватели, последно от пирата Едуард Дейвис. Пресмята ли са, че континентът е голям колкото Азия и богат на скъпоценни камъни и минерали? Според слуховете тучните тропически пейзажи били осеяни с храмове, а хората пътували на гърба на слонове. Това било Елдорадо на 18 век, Шангрила на Южния Тих океан. 4. Преди Кук много пътешественици се отправяли на походи за отрицателни открития. Мопертю и придумва Фредерик Велики да финансира пътешествието му. През 1756 година, Шарл де Брос от Дижон публикувал своята Хистоире де Навигатион Солтереса, Устралес, в която развива теорията, че този континент трябва да съществува, за да противостои на тежестта на сушата от северното полукълбо и да попречи на Земята да се прекатури. За съвременния човек това звучи определено смахнато, защото знаем, че Земята не плава по начин, който да предполага да се намества, както би станало с неуравновесен пън за някое езерце. Но всъщност дълго време се е вярвало, чак до началото на 20 век, че Земята наистина плава в невидима субстанция, наречена етер. Десетилетие по-късно, през 1766 година, шотландец на име Джон Каландър публикува книга, амбициозно наречена Тера Аустралис Цогнита. Каландър предлага незабавна колонизация на този вече познат континент. Следващата година главният хидрограф на Британската източно-индийска компания, Александър Далримпъл, пише своя доклад за откритията, направени в Южния Тих океан, повтаря теорията за световното равновесие и предлага точни координати за Земята, в която той изчислява, че има над 50 милиона обитатели. Твърди, че богатствата и с много надхвърлят тази на американските колонии и ще освободят Англия от политическите и икономически проблеми, които създават пакостливите американци. Далримпъл вярва, че след като е така добре информиран относно тази южна земя, той трябва да бъде упълномощен за командир на експедиция. Щял да е новият Колумб и последния, както смятал. Тъй като Далримпъл не бил военноморски офицер, командването на британското изследователско пътешествие е прехвърлено на световно неизвестния 40-годишен Кук, достатъчно благоразумен да включи учени сред екипажа си и така да превърне изследователската си експедиция в една от най-великите в историята на науката. В процеса на търсене на непознатата земя на юг Кук открива, картографира и изследва почти всичко, освен самата митична земя, включително Тайти, Нова Зеландия, Тасмания, Австралия, големият бариерен риф, Тонга, Великденския остров, Нова Каледония, Нова Гвинея, Сандвичевите острови и накрая това, което се е оказало, че е Тера Аустралис инкогнита, Антарктика. 5. В крайна сметка, познатите неща на картата има ли по-малко значение от непознатите, защото неоткритите страни са тези, които предизвикват изследванията и нововъведенията, като по този начин поставят Тера инкогнита в сърцевината на науката. Поглед през тръбата. През тази ера на положителни изследвания и отрицателни открития, други географии на вярата с техните собствени непознати територии се откривали пред човешкото изследване. През 1609 година, италианският математик и астроном Галилео Галилей обръща към небесата модифицирана версия на телескопа, изобретен от холандският майстор на очила Ханс Айпершей,
който първоначално го създал за много поземни цели, за проверката на флага и товара на търговски съдове, наближаващи пристанището. По това време астрономията била в нещо като застой. С изключение на Слънцето и Луната, невъоръженото човешко око не е пригодено за по-детайлно наблюдаване на астрономически тела и вижда само точки светлина. Галилей подобрил гледача на Айпершей, поставил по-голяма леща и окуляр с по-голямо увеличение, насочил го нагоре и направил поредица изненадващи открития. Галилей забелязал, например, че има спътници в орбита около Юпитер, че Венера има фази и че има планини на Луната и петна по Слънцето. Той даже различил, че Млечният път, размитият пояс светлина, пресичащ небосклона, всъщност се състои от неизброими отделни звезди. Откриването на луните на Юпитер било особено съществено с това, че доказвало, че Земята не е център на всичко, и подкрепяло хелиоцентричната теория на Коперник, в която Галилей твърдо вярвал още преди да може да го докаже. Освен това, откритията с телескопа на Галилей на планини, хвърлящи сянка на Луната, като и тези дразнещи петна по Слънцето, представяли проблем пред Аристотеловата космология, която твърдяла, че всички тела в космоса трябва да са идеално кръгли и идеално гладки. Телескопът предоставил Архимедовата опорна точка, с която да бъдат преместени мирогледите, но не всички били готови да я приемат. Уважаваният старши колега на Галилей от университета в Падуа Чезаре Кремонини бил толкова посветен на Аристотеловата космология, че дори отказал да погледне през тръбата. Всъщност, Кремонини бил скептичен относно това дали изобщо има небесни тела, които могат да се видят през нея, и заключил, че това е просто фокус. Не вярвам, че някой освен него ги е видял, и освен това, от толкова гледане през стъклата, ще ми се замая главата. Достатъчно, не искам да чувам повече по въпроса. Но колко жалко, че господин Галилей се е забъркал с развлекателни фокуси. 6. Лоялността на Кремонини към Аристотел се дължала в немалка степен на факта, че католическата църква се придържала според неоспоримото право на свещените книги по великия августински учен от 13 век с.В. Тома Аквински към неопровержимата мъдрост на Аристотел. Предаността на Кремонини била към философа, както обяснил той по време на инквизицията. Не мога и не желая да се откажа от тълкуването си на Аристотел, защото така го разбирам, а ми се плаща да го представям така, както го разбирам, и ако не е така, бих бил длъжен да върна заплата си. Седмето, това е лоялност към компанията, а католическата църква без съмнение е най-голямата и най-властната корпорация за времето си. Тези, които погледнали през тръбата на Галилей, не може ли да повярват на очите си, буквално. Един от колегите на Галилей казал, че инструментът става за земно наблюдение, но не и за небесно. Аз изпробвах инструмента на Галилей по хиляда начина, както за неща тук, на Земята, така и за тези отгоре. Долу работи съвършено, в небето, измамно. Имам за свидетели изтъкнати хора и благородни доктори. И всички са признали, че инструментът лъже. Професор по математика в коледжа Романо бил убеден, че Галилей е сложил четирите луни вътре в тръбата и той също би могъл да покаже на хората такива чудеса, ако му бъде дадена възможност първо да ги вгради в стъклото. Галилей направо се зачервил от яд във възмущението си. Аз исках да покажа спътниците на Юпитер на професорите в Флоренция, но те не искат да видят нито тях, нито телескопа. Тези хора не вярват, че има истина, която може да бъде открита в природата, а само в сравнението между текстове. 8. В съзнанието на Галилей белязването на Слънцето с петна и на Луната с планини било погребалната камбана за Аристотеловата космология. Аристотеловите схоластици, познати още като перипатетици, или тези, които мислят, докато вървят, движение, популярно сред гръцките философи, се опитвали отчаяно да опазят вида на неопетнените и непокварени небеса, но Галилей бил убеден, че е само въпрос на време, както отбелязва с сардонично нетърпение в писмо от 1612 година. Предполагам, че тези новости ще са погребението и краят, и страшният съд на псевдофилософията. Следи от това вече са се появили на Луната и Слънцето. Очаквам да чуя велики изявления по въпроса от перипатетиците, които ще искат да опазят безсмъртието на небесата. Не знам как е възможно да бъде спасено и опазено. 9. Частично опазване на небесата бива гарантирано през 1616, когато Галилей получава разрешение да използва системата на Коперник само за математически цели за изчисляване на орбитите на планетите.
Но бива предупреден устно и писмено, че не трябва да провъзгласява хелиоцентричната система като наистина вярна. Независимо от това, какъвто си бил опък, изхождащ от презумпцията, че предишното благоразположение на кардинал Мафео Барберини, папа Урбан VIII Римско, ще му гарантира някаква свобода на действие, през 1632 година. Галилей публикува най-известната си творба «Диалог за двете системи на света» – Птолемеевата и Коперниковата, категорична защита на Коперниковата хелиоцентрична система. Книгата на Галилей била литературен шедьовър, представена като диалог между защитници, единият подкрепещ геоцентричната теория, а другият – представител на хелиоцентрична система. Протагонистът в книгата, поддръжник на геоцентризма, носел името Симплицио и забележително много приличал на титулуваният папа Урбан VIII Римско, когато Галилей характеризирал като «ирационален глупак». Диалогът е последователна атака срещу Аристотеловата физика и космология и перипатетическото предпочитание на авторита пред наблюдението. Не е изненада, че Урбан VIII Римско се ядосал, не само защото Галилей нарушил ограничението от 1616 година. Срещу това системата на Коперник да се преподава като истинска, но и защото ученият направил за смях подкрепената от папата позиция в продължаващия спор между поддръжниците на Птолемей и Коперник. През август 1632 година, Светата инквизиция забранява бъдещо публикуване и продажби на диалога. Скоро след това папата нарежда Галилей да бъде изправен на съд пред инквизицията в Рим през 1633 година. Където е провъзгласен за виновен след силно подозрение в ерес. В наказателната фаза съдът постановява «Осъждаме ви на затвор в Светата инквизиция». 10 вече възрастният астроном официално се отрекал от греха си. Светата инквизиция обяви, че съм силно подозиран в ерес, което ще рече, че съм твърдял и вярвал, че Слънцето е център на света и не се движи, а Земята не е център и се движи. Следователно, имам желание да премахна от умовете на ваши високо преосвещенства и на всички християни това силно подозрение, оправдано породено срещу мен, с чисто сърце и непресторена вяра се отричам, проклинам и се отвръщавам от горе споменатите грешки и ереси. 11. Като се има предвид как Галилей предпочитал наблюдението пред авторитета, това, което казал според легендата макар и апокрифно, пасва чудесно на характера му и вероятно е вярно, Ерике. Тиоле, и все пак тя се върти. Когато легендата стане факт, отпечатайте легендата. Както се случило с легендата, че Галилей бил измъчван и затворен заради вярванията си. Църквата не е показала подробни документи, описващи какво се е случило с Галилей, но са били публикувани изявления за щателен разпит, което по онова време означава мъчения. Хората, естествено, предположили, че Галилей е измъчван и затворен заради вярванията си. 12. Всъщност, заради славата и уважението, с което се ползвал сред хората на власт, и особено заради публичното си отричане, съдът му определил благотворно наказание, изпълнено за душевно облагодетелстване на бивши еретици, върнали се към вярата, а след това бил ограничен до нещо равносилно на много удобен домашен арест. Можел да напуска сградата и даже да посещава дъщеря си в близкия манастир. Независимо от това, диалогът бил забранен и на Галилей му било забранено повече да преподава Коперниковата система. 13. Забележително е, че Галилеевият диалог останал в списъка с забранени книги на католическата църква до 1835 година. И чак през 1992 година. Папа Йоан Павел II Римско опрости греховете на Галилей с официално извинение, което показва как системите на вярата могат и наистина да се променят, ако бъдат отделени от неизменната догма, дори и за това да са нужни 3 века и половина. Благодарение на интуицията му като великолепен физик и като разчитал на различни аргументи, Галилей, който на практика изобретил експерименталния метод, разбрал защо само Слънцето може да функционира като център на света, известен тогава като планетарна система. Теолозите от онова време, които подкрепяли централната роля на Земята, допуснали грешката да смятат, че нашето разбиране за структурата на физическия свят е наложено буквалното от духа на Светото Писание. Нека си припомним известната фраза, приписвана на Баронius, «Spiritui sancto mentem fuis senos docere quomod, oat coelum eatur, non quomod coelum gradiatur». Целта на Светия Дух бе да ни научи как да се издигнем в небесата, а не как се движат те.
Апостроф 14. Защо изкуплението отнело толкова дълго време? Собствените думи на Галилей в писмо от 1615 година. До великата вдовстваща дукеса Кристина, с която той кореспондирал относно еретическите си идеи в подкрепа на Коперник, предлагат обяснение. Мисля, че при обсъждането на въпроси за природата, не трябва да започваме с авторитета на светите текстове, а с разумни експерименти и необходимите демонстрации. 15. Аз мисля, че Галилей идеално разбирал какво прави и какви ще са последствията, като подтиква тези стари привърженици на Аристотел да погледнат през тръбата му. Битката на книгите, верността към правото на светите текстове и към Аристотел силно затруднявала учените от времето на Галилей да приемат като истинни неговите наблюдения и особено изводите, които направил от тях. И той го знаел. Затова в книгата си «Тела във водата» пише с епиграматична язвителност. Правото на Архимед е не по-важно от това на Аристотел. Архимед е бил прав, защото изводите му са отговаряли на експеримента. 16-4 века по-късно физикът Ричард Файнман повторил принципа на Галилей в наблюденията си как да определите дали теорията ви е права или погрешна. Ако не отговаря на експеримента, е грешна. Толкова. 17. Отразеното от Галилей в наблюденията му било единият край на спектъра, израснал след научната революция, която започнала повече от век по-рано и достигнала кулминация си в битката на книгите, авторитетната книга срещу природната книга. Дисекциите на човешко тяло на Андреас Везалиус за тъканта на човешкото тяло от 1543 година. Геоложките наблюдения на Уилям Гилбърт върху магнитите и Земята в неговата за магнитите и магнитните тела от 1600 година. И за големия магнит, Земята, и проследяването на движението на сърцето и кръвта от Уилям Харви в неговото анатомично упражнение върху движението на сърцето и кръвта при животни от 1628 година. Са все природни книги, които предизвиквали древните авторитетни книги, които писари са преписвали от преписани копия на оригинали, писани векове по-рано, с малко истинска проверка на фактите. Научната революция се бунтувала срещу католическата църква и упованието и в Светото писание при това на латински, тълкувано от властите в строга църковна иерархия. Това е отчасти причината католическата църква да реагира толкова бурно на протестантската реформация. Според Мартин Лутер било приемливо всеки да чете Библията на своя език, за да може да има директна връзка с Бог, без посредничеството на свещениците, и подобни строги иерархии били ненужни. Това подготвя сцената за по-нататъшни културни и политически битки между консерватори и либерали, които продължават и до ден днешен. Как авторитетната книга задържа влиянието си върху човешкото въображение? Един пример може да бъде открит в Ди Материя Медица от Диоскорид, римски писател от първи век. Това е първият класически източник на ботаническа терминология и основният фармакологичен текст за следващите 1600 години. Ди Материя Медица представя подробни описания на повече от 600 растения, които авторът събирал, докато пътувал с армиите на император Нерон. Тя става основа за средновековните билкарски книги, след като се превежда на 7 езика и се разпространява из Европа. След смъртта на Диоскорид обаче учениците му изучавали него, а не природата. С времето преписваните, преписващи преписи, създали цяла една нова природа, която няма много общо с реалността. Заради симетрията поклоните били рисувани листа. Оголемени корени и стъбла били добавени, за да запълнят големите печатарски листове. Издателите използвали дървени блокчета, изделани индивидуално за корени, стъбла, клони и листа, и ги комбинирали в сложни илюстрации на дървета, които не съществували никъде по света. Фантазията на преписваните се превърнала в норма. Смятали, че дървото лепка, например, наистина ражда лепки, дървото на живота било обгърнато от змия с глава на жена, растението нарцис раждало малки човешки фигурки. Толкова било силно Диоскоридовото влияние през вековете, че в края на 16 век ръководителят на катедрата по ботаника в Болоня бил удостоен с титлата читател на Диоскорид. 18. Силата на авторитетната книга е добре представена чрез илюстрацията на фигура. 14. Създанието получовек полузвяр е истинският образ на ламята от историята на четирикраките зверове на Едуард Топсел от 1607 година. Съществото получовек-полурастение е растението мандрагора, първоначално отпечатано през 1485 година.
в една немска книга, хербарии. Кой е виждал някога такива създания? Никой. Но след като били отпечатани в голямо количество, копирани до безкрай от век на век, без някой да провери оригиналните източници, още по-малко да се огледа в природата, мандрагорите станали истински видове, създадени от Бог. Емпиричното наблюдение и потвърждение не присъствало в познавателното пространство на средновековният ум. За сравнение, гравюрата на двама илюстратори-естественици от Оеш в Папбгъщ «История на растенията» на Леонхард Фух от 1542 година разкрива преходна фаза от авторитетна книга към природна книга. Вместо преписвани да преписват преписи, направени от предишни преписи, натуралистите излезли навън да изследват природата, а това означавало, че ламята и мандрагората изчезнали, макар че голямата стъпка и чудовището от Лох Нес продължават да живеят във въображението ни. 19. Тази битка на книгите включва два различни типа мислене, два двигателя на вярата. Авторитетната книга се основава на дедукцията, процесът да направиш конкретен извод от общото заключение, или да се аргументираш от общото към конкретното. От теорията към факта. Природната книга се основава на индукцията, процесът да изведеш общо заключение от конкретни твърдения, или да се аргументираш от конкретното към общото, от данните към теорията. Би било твърде опростено да опишем който и да било човек или традиция като прилагащи чиста индукция или чиста дедукция, тъй като никой от нас не работи във вакуум, без информация от много източници, и е невъзможно да функционираме без и двата начина на мислене. Данните и теорията вървят ръка за ръка. Независимо от това, има периоди в историята на науката, когато единият метод е бил по-силно изразен от другия, и Галилей и неговите събрати-революционери били изправени срещу дълбоко вкоренената традиция на дедукцията. Притегателната сила на Аристотеловата логика в съчетание с дедуктивното мислене били покоряващи и трудно преодолими. В началото на 17 век, например, докато Галилей правил първите си наблюдения с телескоп, имало предположение, че космосът се състои наистина от нищо, от вакуум. Но как тогава ще се движат планетите през него? Според Аристотел обектът се движи през въздуха или пространство чрез импулс, при което въздухът или етерът преминава и го обгръща, така го бута отзад и му придава тласък. Както стрела се движи през атмосферата чрез въздух, който я бута отзад, така и планетите се движат през космоса, като ги заобикаля и бута етер. Фигура 14. Авторитетната книга триумфира над природната книга. Традицията да се уважава авторитетът на древните била толкова мощна, но естествениците не били нещо повече от писари, които преписвали преписи от предишни преписи на много стар оригинален източник. Получовекът полузвяр, наречен ламя, и получовекът полурастение, наречен мандрагораба, са основни елементи от трудовете през 16 и 17 век. Двамата илюстратори-естественици, нарисували истинско растение, вбележат трансформацията при преминаването от авторитетната към природната книга. Ламята е от историята на четирикраките зверове на Едуард Топсел, 1607 година. Мандрагората е от немския хербарий, 1485 година. Илюстраторите-естественици от Оезио Памгръщ на Леонхард Фух, 1542 година. Всички са препечатки «Човекът и природата» през Ренесанса от Алън Дебъс, Кембридж, Кембридж Юниверсити Прес, 1978, с 36, 44, 45. Без етер не може да има тласък, който да бута планета през космоса. Планетите се движат, следователно няма вакуум. Така че етерът се превръща в петия елемент, заедно с Земята, водата, въздуха и огъня, и вярата в него продължава чак до 20 век, когато експериментите с скоростта на светлината, проведени от физиците Алберт Майкълсън и Едуард Морли, били напълно приети. Толкова е силна издръжливостта на вярата, дори в науката. През 1620 година се появило предизвикателство пред Аристотеловата дедуктивна методология, представено от английският философ Френсис Бейкън в книгата му «Нов органон». Този нов инструмент бил емпиричният или наблюдателен метод. Като отхвърля както неемпиричната традиция на схоластиката, така и ренесансовото търсене да се възстанови и запази древната мъдрост, Бейкън иска да съчетае сетивна информация с обоснована теория, с акцент върху информацията и предпазливост относно теорията.
В идеалния случай според него човек трябва да започне с наблюдения, след това да формулира обща теория, от която могат да бъдат направени логични предположения. Бейкън описва най-общо как работи мозъкът в този смисъл. Има и може да има само два начина да се търси и открива истината. Единият изхожда от сетивата и частното към по-общите аксиоми и от тези принципи, чиято истинност приема за установена и непроменлива, продължава да съди и да открива междинни аксиоми. Другият извлича аксиоми от сетивата и частното, издига се в постепенен непрекъснат възход, така че да достигне накрая до най-общите аксиоми. Това е верният, но досега не изпробван път. 20. Целта на Бейкън обаче била възпрепятствана от психологическите бариери, които замъглявали ясната преценка за фактите, като той различил 4 такива – идоли на пещерата индивидуални особености, идоли на пазара ограничения на езика, идоли на театъра вече съществуващи вярвания и идоли на рода наследени слабости на човешката мисъл. Идолите са най-големите заблуди в ума на човека. Те не заблуждават относно частното, а с изопачено и криво предразположение на съзнанието, което преиначава и заразява всяко предвиждане на разбирането. Много дълбока е силата на вярванията да влияят върху нашите наблюдения и заключения, човешкото разбиране, след като веднъж е направило избор. Наглася всичко останало да го подкрепя и да се съгласува с него. И макар че има доказателства с по-голям брой и тежест в подкрепа на другата страна, той или ги пренебрегва, или ги презира. За да може чрез това велико и вредно предопределение авторитетът на предишното заключение да остане непокътнат. Това е прекрасен пример за утвърждаващото предубеждение, което наблюдавахме в последната глава, когато търсим и откриваме потвърждение за това, в което вече вярваме, или игнорираме, или рационализираме оборващите доказателства. Всеки го прави. Какъв е отговорът на проблема с идолите? Науката. Нов органон на Бейкън е част от по-голям проект, наречен Инстауратио Магна или Великата реставрация виж фигура 15. Това е план да се реорганизират философията и науките, като се започне с предизвикателство срещу правото на Аристотел чрез новия инструмент на науката. С дързост, която само човек с положението на Бейкън може да събере, той смело предлага, че има само един останал път. Да започнем цялото нещо наново, с по-добър план и да започнем пълна реконструкция на науките, изкуствата и цялото човешко знание, издигнато върху подходящи основи. Бейкън предлага както водата няма да се качи по-високо от нивото на първия си извор, откъдето е тръгнала, така и знанието, произлязло от Аристотел и освободено от задължението да бъде подлагано на изследване, не ще се качи над знанието на Аристотел. 21. Споровете относно сравнителните силни страни и ролите на индукцията и дедукцията в науката продължават с векове и до ден днешен. Когато Чарлз Дарвин съзрява интелектуално и развива теорията за еволюцията, например, везните се били наклонили в полза на индукцията и философите на науките чупели ръце над нея, чудели се какво е тя и как да се използва в науката. Макар че дефинициите варират, индукцията най-общо се разбирала като аргументация в посока от конкретното към общото, от информацията към теорията. Диерулам 10 сум и цангли тамперсант, апостроф. Лгатери. МНЛТТ стира и итнини, лонини, ай. МНТ апостроф АЛК. Итир. Едно ти. МВ фин. Фигура 15. Великата реставрация на Френсис Бейкън. Чрез изследване на науката. Фронтиспис от Инстауратио Магна или Великата реставрация на Френсис Бейкън, 1620 година. Чрез нов органон или нов научен инструмент. Корабите са средствата за научно познание, които отнасят изследователите учените по край Херкулесовите стълбове буквално, скалите на Гибралтар, преносно, портите пред голямото неизвестно. Фронтиспис от Инстауратио Магна, Френсис Бейкън, 1620 година. От Е. Л. Айзенщайн, Печатарската революция в ранна съвременна Европа, Ню Йорк, Кеймбридж Юниверсити пре, 1983, с 258. През 1830 година. Обаче астрономът Джон Хершел твърдял, че индукцията е осмислене от познатото към непознатото. През 1840 година. Философът на науките Уилям Уевел настоявал, че индукцията е свръхналагането от съзнанието на концепциите върху фактите, дори да не са опитно доказуеми. През 1843 година.
философът Джон Стюарт Мил казвал, че индукцията е откриването на общите закони чрез конкретните факти, но че трябва да бъдат доказани опитно. Откритите от Йохан Кеплер закони на планетарното движение, например, били считани за класически случай на индукция. Според Хершел и Мил Кеплер ги открил чрез внимателно наблюдение и индукция. Според Уевел законите били очевидни истини, които биха могли да бъдат познати предварително и потвърдени в последствие чрез наблюдение. До 60-те години на 19 век, когато теорията на еволюцията била набрала скорост и последователи, Хершел и Мил печелят спора за индукцията и наблюдението не толкова защото са прави, колкото защото емпиричният подход става съществен за разбирането на истинската наука. Това отчасти е причината Дарвин за забави издаването на Произходът на видовете, искал да събере изобилна информация за теорията си, преди да я направи публично достояние. 22. Силата и бедността на чистия емпиризъм. Всички интелектуални движения се люлеят като махало през мисловното пространство, трептят между крайностите и се успокояват във все по-тесен идеологичен диапазон. Така и избитката на книгите, като крайностите на флуктуацията между авторитет и емпиризъм се стабилизирали с времето и днес надяваме се сме наясно с важността както на фактите, така и на теорията. Галилей пръв открива принципа на махалото, така че използвам тази метафора с известна ирония. Колкото и да били важни емпиричните му открития за отхвърлянето на диктаторската догма от миналите векове, когато станало дума за неговите собствени наблюдения на планетата Сатурн, Галилей се поддал на когнитивните си ограничения и въображение. След като наблюдавал през миниатюрния си телескоп Сатурн, най-отдалечената планета по негово време, Галилей писал до своя колега астроном Йохан Кеплерак 1881 титра 1AP1H1, еколипка е Титовеглаук, наблюдавах, че най-далечната планета е тройна. След това обяснил какво имал предвид. За мое най-голямо очудване Сатурн ми се видя не като една звезда, а като три заедно, които почти се допират. Той видял Сатурн не като планетата с пръстените, както я виждаме днес дори с най-малките домашни телескопи, а като една голяма сфера, заобиколена от две по-малки, и така си обяснил продълговатата й форма. Защо Галилей, защитник на наблюдението и индукцията, направил тази грешка? След като възхвалявахме емпиризма като задължително условие за науката, сега трябва да признаем, че той има ограничаващ ефект. Грешката на Галилей е поучителна за разбирането на взаимовръзките между информация и теория. А що се отнася до Сатурн, на Галилей му липсвали и двете данни. Сатурн е два пъти по-далече от Юпитер, така че малкото светлинни фотони, преминаващи през замъгленото стъкло на дребната му тръба, правили различаването на пръстените особено трудно. Теория. Не е съществувала теория за планетарни пръстени. Точно тук, на пресечната точка между несъществуваща теория и неясна информация, силата на вярата е във вихъра си и съзнанието запълва празните места. Както Колумб преди него, Галилей легнал в гроба, повярвал не в това, което очите му видели наистина, а в това, което неговият модел за света му казал, че вижда. Буквален случай нямаше да видя, ако не бях повярвал. Галилей не могъл да види пръстените на Сатурн нито пряко, нито чрез теория, но със сигурност видял нещо, и точно в това е проблемът. Ашот Шитр 1AP1 ти е колипка е Титовеглахп. Както отбеляза покойният харвардски теоретик на еволюцията и историк на науката Стивен Джей Гуд в своя проницателен коментар за Галилеевия проблем с Сатурн, той не съобщава своето решение с думите аз предполагам. Имам хипотеза. Аз заключвам. Или изглежда ми като най-добрата интерпретация. Вместо това, той дръзко пише Веглаук наблюдавах. Никой друга дума не може да съвмести толкова сбито и точно огромната промяна в концепцията и способа да не говорим за нравствената оценка, която отбелязва прехода към това, което наричаме съвременна наука. С времето Галилей често се връщал към Сатурн, и макар че никога не видял същото нещо втори път, се придържал твърдо към първоначалното си наблюдение и заключение. В своята книга за слънчевите петна от 1613 година, той пише, «Решен съм да не поставям около Сатурн нищо повече от това, което вече съм наблюдавал и разкрил, т.е. двете малки звезди, които го докосват, една на изток и една на запад». Предизвикан от колега астроном, който предполага,
че може би е наблюдавал един продълговат обект, а не три сфери. Галилей се хвали с собствените си превъзходни умения за наблюдение на формата и разграничението на трите неясно виждащи се звезди. Аз, който съм го наблюдавал и открил хиляда пъти в различни периоди с отличен инструмент, мога да ви уверя, че не се забелязва никаква промяна в него. Следващия път, като насочил тръбата си към Сатурн, точно преди публикуването на своята книга за слънчевите петна обаче, Галилей видял нещо доста различно. Но през изминалите няколко дни се върнах към него и го открих самотен, без обичайно съпътстващите го звезди и толкова съвършено кръгъл, колкото и Юпитер. Какво може да се каже за тази странна метаморфоза? Наистина ли това беше илюзия и измама, с които лещите на телескопа ми са ме заблуждавали толкова дълго, и не само мен, но и други, които са го наблюдавали с мен? Не трябва да казвам нищо определено за това странно и неочаквано събитие. Твърде скорошно е, твърде несравнимо, а аз се въздържам от собствената си неадекватност и страх от грешка. 24. Независимо от това, Галилей заключил в книгата си, че въпреки новата информация, първоначална теория видяното била правилна. Защо? Отговорът може да се открие в визуалното представяне на информацията. Великият изследовател на визуалното представяне на количествената информация Едуард Тъфт отбелязва в своята книга от 2005 година. Прекрасно доказателство, с съпътстващата страница, от Галилеевата книга за слънчевите петна от 1613 година. Виж фигура 16, че Галилей съобщава за откритието на необичайната форма на Сатурн с две визуални съществителни, които сравняват замъглена и ясна телескопска картина. В Галилеевата творба История Димострациони Интерно Алемацки е Солари 1613 думите и образите се комбинират, за да се превърнат в просто доказателство, а не отделни видове доказателства. Преводът на текста от фигура 16, придружен с двете рисунки на Сатурн, гласи: формата на Сатурн е тази соградус, както се вижда при идеално наблюдение с идеален инструменти, но изглежда така са вълничка колипка 5, когато липсва съвършенство, като формата и отличимостта на трите звезди не се вижда ясно. Тъфт описва това изречение като един от най-добрите аналитични дизайни изобщо, защото представя Сатурн като доказателство, образ, рисунка, графика, дума, съществително 25. Независимо от по-скорошните си наблюдения, че трите звезди апостроф са станали една единствена и толкова съвършено кръгла и ясно очертана, както и Юпитер, образът, рисунката, графиката, думата и съществителното на Галилей се пресичат в доказателство, че оригиналното му наблюдение е вярно. Галилей никога не се отказал напълно от това свое окончателно заключение. Той имперфезионе да и лофтруменро, а лауделоццхиодел ригуардан, ти и пет перцхефендо, лофигуради и Сатурно цосицо, звезда към ниофтран, ойле перферте вилай, перферти в трументи, доуеман цатал перфезионе аппари в цецосицко липка, а лауди нон колипка дифтингуендо перфеттамент цлофеп, а разионе, и фигура да летре 11 тел, моай уе хемил звезда лаволте индиуерфи темпи концццели, енте и руменро фх, а лау ригуардато. Полиола флицурарла, ехейнелтонон паалов цорта мутазионе ялцуна. И лорагион цфит. Лофондара фопраре в периензе, чейхауя. Фигура 16. Сатурн на Галилей, доказателство. Образ, рисунка, графика, дума, съществително. Страницата от книгата на Галилей за слънчевите петна 1613, в която се връща към размишления върху загадката на Сатурн, като отново прави заключението, че е бил прав в самото начало и Сатурн е троен обект. Източник: Галилео Галилей, История Димострациони Интерно Алемацкие, Солари Рим, 1613, 25, репродукция на Едуард Тъфт, прекрасно доказателство Чешър, график прес, 2006, 49. Разрешението на проблема с Сатурн е също толкова поучително за диалога между информация и теория в наратива на вярата. Чак през 1659 година, половин век след наблюденията на Галилей, холандският астроном Кристиан Хюйгенс публикува отговора на проблема в своята голяма творба 581 Шазавкпщ, едно от най-добрите визуални изложения както на информация, така и на теория в историята на науката. На фигура 17 се виждат 13 интерпретации на Сатурн, предложени от астрономи от 1610 година. Галилей до 1645 година.
Фонтана и други, всичките от които са грешни. Към нашата двойка информация теория трябва да добавим и представянето на информацията и теорията. В много отношения представянето е най-важно, що се отнася до разбирането на това как се раждат вярванията, как биват подхранвани и променени, защото хората са толкова визуално ориентирани, колкото и приматите, които някога са разчитали на триизмерност, за да се движат през гъстите дървесни местности. Триадата информация теория представяне е прекрасно изложена на фигура 18, в която Хюйгенс взима двоизмерния Сатурн, издува го до триизмерен и го поставя да се върти около Слънцето. Чудесно представяне и на информацията, и на теорията, съдържаща Коперниковата теория, че Слънцето е център на Слънчевата система, а не Земята за разлика от космологията на Птолемей, Кеплеровия първи закон, че планетите се движат в елипсовидна, а не кръгла орбита за разлика от Аристотеловата космология и Кеплеровия трети закон, че вътрешните планети се въртят около Слънцето по-бързо от външните планети. Тук виждаме системата Слънце-Земя-Сатурн, погледната отгоре, Архимедова гледна точка извън Слънчевата система, която предлага нова перспектива. Сатурн се движи изумително бавно по орбитата си за 29.5 земни години. Около 1.8 земни години минават между всяка от 32-те фази на Сатурн на диаграмата. Ефектът цели да покаже, че Сатурн ще изглежда различен на земните наблюдатели по различно време от земната година. Това обяснява защо в продължение на половин век толкова астрономи с точно око са видели тъй различни планети Сатурн, включително такъв, който изобщо няма пръстени. Два пъти на всяка Сатурнова година пръстените се сливат в тъна кръб за земните наблюдатели. Фигура 17. Каталогът на грешките на Кристиан Хюйгенс. Холандският астроном Кристиан Хюйгенс разрешава загадката на Сатурн в творбата си от 16S9G. Система Сатурниум, в която помества този визуален каталог на 13-те най-известни теории за Сатурн, сред които тези на Първо Римско. Галилей, 1610, Второ Римско. Шайнер, 1614, Трето Римско. Ричоли, 1641 или 1643, Четвърто Римско, Седмо Римско. Хевел, теоретични форми, Вай 11, Девето Римско. Ричоли, 1648-1650, Десето Римско. Дивини, 1646-1648, Единайсто Римско. Фонтана, 1636, 12 Римско. Бианкани, 1616, Гасенди, 1638-1639, 13 Римско. Фонтана и други, 1640-1654. Отбележете първото изображението на наблюденията на Галилей над Сатурн, от което той прави заключението. Наблюдавах, че най-далечната планета е тройна. Източник – Кристиан Хюйгенс, система Сатурниум Хага, 1659, разгъната цяла илюстрация на С. 34-35, по репродукцията на Едуард Тъфт, визуални обяснения Чешър, график прес, 1997, С. 107. Фигура 18. Триизмерен движещ се Сатурн. Троицата информация теория представяне е изкусно показана тук. Хюйгенс взема двоизмерния Сатурн, издува го до триизмерен и го поставя да се върти около Слънцето. Чудесно представяне и на информацията, и на теорията, съдържаща Коперниковата теория, че Слънцето е център на Слънчевата система, а не Земята за разлика от космологията на Птолемей, Кеплеровия първи закон, че планетите се движат в елипсовидна, а не кръгла орбита за разлика от Аристотеловата космология и Кеплеровия трети закон, че вътрешните планети се въртят около Слънцето по-бързо от външните планети. Източник – Кристиан Хюйгенс, Бу 51 е Тазашкшитхага, 1659, С. 55, по репродукцията на Едуард Тъфт. Визуални обяснения Чешър, график прес, 1997, С. 108. Едуард Тъфт красноречиво описва силата на това визуално обяснение. Хюйгенс представя серия от стопирани изображения, за да покаже движение. За да се справят с тези прекъснати пространствени представи на една постоянната времева активност, наблюдателите трябва да направят връзката между изображенията, за да запълнят дупките. Идейно и оригинално, това представяне е класика, образец за дизайн на информацията. 26.
Енигмата на Сатурн и крайното й решение разкрива взаимовръзката между информация, теория и представяне, между индукция, дедукция и комуникация, между това, което виждаме, което мислим и което казваме. Не можем да разплетем трите, тъй като съзнанието ги въвлича за производство на знанието, с което действаме в света. Аферата с Сатурн демонстрира, по думите на майстор риторик Стивен Джей Гуд, едновременно силата и бедността на чистия емпиризъм. Как? Отговорът на Гуд е едно от най-красноречивите изказвания по този оспорван въпрос. Идеята, че наблюдението може да бъде чисто и непокварено и съответно отвъд всякаква полемика, и че великите учени са, по подразбиране, хора, които могат да освободят умовете си от ограниченията на обкръжаващата ги култура и да стигнат до изводи само чрез неограничени експерименти и наблюдения, комбинирани с ясно и универсално логично мислене, често е вредило на науката, като е превръщало емпиричния метод в лозунг. Иронията в ситуацията ме изпълва с смесица от болка заради възпрепятствания идеал, ако изобщо е възможен, и с развеселеност от човешките слабости, как един метод, предвиден изрично да подкопае доказателствата на авторитета, сам се превръща в догма. Така че, дори само за да отдадем почит на истинността, на това, че свободата изисква вечна бдителност, ние трябва да сме пазители, да развенчаем авторитарната форма на мита за емпиризма и да възстановим изначалната човешка теория, че учените могат да работят само в своя социален и психологически контекст. Такова твърдение не отнема от стойността на науката като институция, а даже обогатява нашия поглед към най-великия дебат в човешката история – трансформацията на обществото чрез научен прогрес, който може само да се породи само в матрица, заложена, ограничена и подпомагана от обществото. 27. Звезда. През 20-те години на 20 век, 4 столетия след като Галилей променя географията на знанието за света и непосредственото му обкръжение в пространството, една космологична матрица от информация, теория и представяне се събират в нов модел, който напълно промени начина, по който гледаме на космоса и нашето място в него. Колкото и дързък рушител на установени модели да е бил Галилей, той никога не би могъл да си представил колко невероятно широки и пусти ще се окажат небесата. Разказът за това как този нов модел бе открит, очертан, подлаган на съмнение, осъждан и в крайна сметка признат за верен, ни предлага последен пример как работи науката, за да реши споровете по конфликтните модели. 14. Космологии на вярата. В ясна нощ, далеч от градските светлини, ако имате сравнително добро зрение, можете да различите едва мъгляво петънце светлина край съзвездието Касиопея, онова с формата на обратна черта, особено ако погледнете леко в страни, за да могат фотоните, напуснали галактиката Андромеда преди 2.5 милиона години, да кацнат в периферията на ретината ви. Там се намират пръчиците, чувствителни към слаба светлина. На 6 октомври 1923 година астрономът Едуин Хъбъл работел с 250-сантиметровия телескоп Хукър на Маунт Уилсън в планините Сан Габриел над Лос-Анджелеския басейн, по това време най-големият оптичен инструмент в света. На тази дата Хъбъл потвърдил, че този и много други мъгляви образи, към които насочвал окуляра си, не били мъглявини в Млечния път, както смятали много от астрономите, а отделни галактики, островни вселени, както романтично ги нарекли, и Вселената се оказала по-голяма, отколкото някой си бил представил. Много по-голяма. След векове спорове Хъбъл потвърдил, че звездата ни не е просто песъчинка сред стотици милиарди песъчинки на един плаж, а всъщност има стотици милиарди плажове и всеки съдържа стотици милиарди песъчинки. Историята на това забележително откритие показва как работи науката на практика, не само как изисква елегантно съчетание от информация, теория и представяне, както видяхме в историята за Галилей, но и как се разрешават научните спорове и какво става с приетите теории, остарели след появата на нови наблюдения. В света на макронауката много малко обекти на наблюдение са по-мъгляви от космическите мъглявини, тъй дълго озадачавали наблюдателите. Установяването на тяхната природа довело до драматична промяна в разбирането ни за едромащабните структури в Вселената и отвъд нея. Време на поглед в миналото. Когато гледаме космоса, разстоянията са толкова огромни, че всъщност гледаме назад във времето, затова астрономите го наричат време на поглед в миналото.
Светлината се движи с скорост около 300 000 км в секунда или около 1.8 милиарда мм в час. Тя пътува от Луната до Земята за 1.3 секунди, от Слънцето до Земята за 8.3 минути и до най-близкия ни звезден съсед Алфа Кентавър за 4.4 години. Така че когато казах, че светлината от галактиката Андромеда е потеглила преди 2.5 милиона години, използвах за отправна точка времето на погледа в миналото, защото тя се намира на 2.5 милиона светлинни години от нас. Геолозите наричат такива дълги периоди от време дълбоко време. Време на погледа в миналото – дълбоко време. И сколко ли други имена обитава това въображението на създания, които живеят едва 80-на години? При такива астрономически отдалечени обекти като галактиките, невъоръженото око не е могло да помогне на ранните астрономи да вникнат в природата на мъглявината и затова човечеството е трябвало да изчака съвременната оптика да осигури средствата за наблюдение, нужни за поглед през такива огромни разстояния. С едно изключение. В онази ясна нощ, далеч от градските светлини, след като откриете Андромеда, огледайте небесната сфера и ще видите плътна светлинна ивица на петна, простряла се през цялото небе. Това е Млечният път и проблемът с определяне на природата му е затруднен от факта, че се намираме насред него, не можем да отстъпим от наблюдателната си платформа за Архимедова перспектива на общия план. Откакто Галилей успял да различи отделни звезди в тази ивица светлина с недодялания си телескоп, астрономите спорили за природата й, къде живеем ние спрямо нея и дали другите мъгляви форми в небето са подобни или различни на тази, в която живеем. Някои астрономи твърдели, че една сила кара звездите да се подреждат в ивица през небето и че това образование се върти около Слънцето точно както го правят планетите. През 1750 година. Английският часовникар и учител Томас Райт публикувал теорията си за Млечния път в книгата «Оригинална теория» или «Нова хипотеза за Вселената», в която далновидно предполага, че ориентацията на наблюдаващия в пространството определя възприемането на наблюдаемото. Той заключава, че Млечният път е черупка от звезди, върху която почива нашата Слънчева система, така че когато гледаме през черупката, виждаме много звезди, а когато гледаме настрани, виждаме предимно празно пространство. Едно това е близко приближение на това, което наблюдаваме ние, само че сега знаем, че Млечният път е плосък диск, като фризби, а Слънчевата ни система се намира на около 3/4 от центъра му. Ако гледате през диска, по протежение на плътната равнина, виждате много звезди, които изглеждат като ивица през нощното небе. Когато погледнете в страни от ивицата, гледате или нагоре, или надолу от диска. Острови в небето, тези догадки, колкото и далновидни да са в ретроспектива, не пожънали голяма подкрепа сред интелектуалните среди, докато великият пруски философ Имануел Кант не обърнал силите на възприятието си към небето, било той само с окото на съзнанието, като предположил, че елиптичните небулозни звезди, за които мнозина астрономи смятали, че са близки, всъщност са много далечни дискове от безброй звезди, лесно се убедих, че не са нищо друго, освен маса от много неподвижни звезди. От слабата им светлина съдя, че са отдалечени на немислимо разстояние от нас. Но защо някои мъглявини изглеждат кръгли, други елиптични, а трети – плоски? Дали са съвсем различни обекти или са един и същ вид, гледан под различни ъгли? Кант разсъждава и достига до почти верен отговор. Ако такъв свят от неподвижни звезди стои на толкова необятно разстояние от окото на зрителя, намиращ се извън него, тогава под малкия ъгъл светът ще изглежда като парче космос с кръгла форма, ако равнината му е представена директно на окото, и с елиптична, ако се гледа странично или косо. Тези мъглявини станали известни като островните вселени на Кант и той изпаднал в поетично настроение, говорейки за тях в книгата си от 1755 година. Всеобща естествена история и теория на небето, безбрежността на съзиданието е достатъчно голяма, че един свят или млечен път от светове да изглеждат в сравнение с него като цвета или насекомо в сравнение с Земята. Относно Млечния път Кант очертал теорията си с типичната си прозорливост. Точно както планетите в системата си се намират приблизително в една равнина, така фиксираните звезди също се отнасят в положението си, колкото е възможно повече, към определена равнина, която може да се смята за прекарана през цялото небе, и тъй като са близко струпани в нея, те съставляват струйката светлина, наречена Млечен път. Убедих се,
че тъй като тази зона, осветявана от безброй слънца, е с формата на почти правилен кръг, слънцето ни трябва да е разположено доста близо до голямата равнина. Изследвайки причините за тази подредба, открих, че има голяма вероятност да е вярно гледището, че тъй наречените неподвижни звезди всъщност са бавно движещи се, скитащи звезди от по-висок ред. 2. Големият спор. Теорията на Кант за небето дава почва за многовековен спор между онези, които смятали, че мъглявините са звездни системи в нашата галактика от звезди небуларна хипотеза, и другите, които смятали, че те са отделни галактики на огромни разстояния теория на островната Вселена. Този спор е преразказан от Тимоти Ферис в класическата му творба Настъпването на ерата на Млечния път, както и от Гейл Кристиансон в биографията Едуин Хъбъл, морякът на мъглявината, а съвсем наскоро от Марша Бартусяк във великолепната история за деня, в който открихме Вселената. Именно по този спор се произнесе Едуин Хъбъл на Маунт Уилсън в онзи съдбовен ден през октомври 1823 година. 3. През 1781 година. Ловецът на комети Шарл Месие публикува каталог на мъглявините, най-вече като средство за отличаване на тези неподвижни размазани точки от движещите се древни комети, които търсил. 4. Каталогът се превърнал в окончателно определение за мъглявините и се използва и до днес, защото историческата номенклатура има предимство в науката по същия начин, по който все още използваме пред Дарвиновата бинарна номенклатура от 19 век на Карл фон Линей за идентифициране на организмите, например, Homo sapiens. Каталогът на Меси е налял вода в мелницата на телескопите. След забележителното си откритие на Уран, великият астроном Уилям Хершел пришпорил търсенето, като обърнал 6-метровата си тръба с 30-сантиметрово огледало към обектите, които според Месие не се движили. Погледнах по-далеч в космоса, отколкото което и да е човешко същество преди мен, похвалил се той. Успял да отличи отделни звезди в петната и доказал, че все пак има островни вселени. Пет Кант бил прав. Не толкова бързо. Оказва се, че Хершел не си е измислил далечните галактики. Гледал е кълбовидни купове, струпвания от звезди в или край Млечния път, които астрономите отличават от мъглявините безразличими отделни звезди. Хершел правилно идентифицирал мъглявината Орион като междузвезден облак от газ в нашата галактика, който е на път да роди нови звезди. През 1790 година Хершел видял изключителен феномен. Звезда от около 8 величина, с слаба светеща атмосфера, където звездата е точно в центъра и атмосферата е толкова разредена, рядка и равномерна, че не може да се смята, че се състои от звезди. Нито може да има съмнение за очевидната връзка между атмосферата и звездата. 6. Тя била планетарна мъглявина, звезда в галактиката ни, която се прощава с външния си газов слой. Това било доказателство, оборващо теорията на Кант за островната Вселена и подкрепещо небуларната хипотеза. До началото на 90-те години на 18 век Хершел бил каталогизирал над 1000 нови мъглявини и звездни купове. Въпреки голямото разнообразие във видовете на мъглявините, които наблюдавал, и въпреки мнозинството скептични колеги, Хершел обявил тези любопитни обекти, не само заради броя им, но и предвид голямото им значение, са цели звездни системи, които далеч надминават по величественост нашия Млечен път. 7. Противоречиви модели от данни. Разбира се, ние не сме обективни, защото знаем какво става накрая. Лесно е да се рови изкошена историята и да се измъкват тези, които са изпреварили времето си, което и аз правех досега, но до края на историята остават 2 века, а астрономите очевидно не са разрешили загадката на мъглявините. В този момент възниква допълнителен проблем. В известен смисъл и двете теории са правилни. От една страна, има много местни феномени в нашата галактика, които изглеждат като мъгляви петна в нощното небе. Комети, газови облаци, кълбовидни звездни купове, отворени звездни купове, планетарни мъглявини, древни нови и свръхнови звезди, взривили се и оставили само газови обвивки, и така нататък. От друга страна, по-голямата част от обектите в каталога на Месие, окачествени като мъглявини, всъщност са островни вселени, галактики от звезди, на огромни разстояния от Млечния път. Проблемът в отличаването на тези две категории небесни обекти една от друга се свежда до по-добри данни и усъвършенствана теория. Последното следва първото, а първото зависи пряко от подобренията в технологията на телескопите.
В началото на 30-те години на 19 век ирландският благородник Уилям Парсънс, трети граф на Рос, конструирал 90 см телескоп. През окуляра му успял едва-едва да различи спиралните ръкави в М51, 51-ият обект в каталога на Месие, което изненадало всички, защото дори вярващите в теорията на островната вселена нямали понятие каква може да е структурата на тези галактики, а какво остава пък за нашата. Галактиката Водовъртеж, както я нарекли, изглежда оказвала движение чрез ръкавите си, усукани около централната ос, което много приличало на Водовъртеж, откъдето и името й. Осем през 1846 година. Поддръжникът на теорията за островната вселена Джон Найкъл предположил, че някои от мъглявините са разположени толкова дълбоко в космоса, че ни един техен лъч не може да достигне нашата Земя, докато не пътува през междустоящите бездни в течение на толкова векове, че броят им смайва въображението. Девет във въображението на Найкъл този брой достигал 30 милиона години. Числото било смайващо, предвид факта, че по онова време доминиращото мнение сред обществото било за библейска възраст не повече от 10 000 години. Много учени си имали своите съмнения, но никой не можел да знае колко далеч от истината са предположенията им. Оказало се, че с цели порядъци много дълбоко време на поглед към миналото. Отново избързваме с набелязването на нашите предсказващи защитници на истината. Имало и други доказателствени линии, които се трупали срещу теорията за островните вселени, като най-могъща била тази, събрана чрез ново устройство, способно да раздели елементарните съставки на светлината. Както бил демонстрирал сър Исак Нютон през 17 век, ако през стъклена призма премине бяла светлина, може да се разложи на съставните си цветове. В течение на вековете учените открили, че ако увеличите тази цветова лента, ще видите да се появяват вертикални линии, те представляват елементите във веществата, изграждащи обекта, който излъчва светлината. Например, ако загреете един елемент до толкова, че да пламне достатъчно ярко, за да излъчва светлина, която да прекарате през призма и увеличите, ще откриете набор от линии, които са характерни точно за този елемент и никой друг, винаги и навсякъде. Това устройство се нарича спектроскоп и за пръв път било използвано от немския оптик Йозеф фон Фраунхофер, който прикрепил примитивен спектроскоп към телескопа си и забелязал, че подобни шарки от линии се появяват в спектрите на Слънцето, Луната и други планети, което следва от това, че Луната и планетите отразяват слънчевата светлина. Но когато Фраунхофер анализирал други звезди, открил различни разположения на линиите им. Дали светлината от звездите идвала от различен източник? Няколко десетилетия по-късно физикът Робърт Бунзен прочуд с Бунзеновата горелка наблюдавал пламъци от огън през спектроскопа си и открил барий и стронций. Последвали други наблюдения и данни за спектрите на нагрети елементи. Така се родила технологията спектроскопия и науката астрофизика. Като описвали в каталози характерните линии за земните елементи, астрономите след това можели да обърнат спектроскопите си прикрепени към телескопите към звездите и накрая към мъглявините, за да определят състава им. През 1861 година физикът Густав Кирхоф разгледал най-близката до Земята звезда, Слънцето, и открил линии, съвпадащи с линиите на натрия, калция, магнезия, желязото, хрома, никела, бария, мета и цинка. На 29 август 1864 година английският любител астроном Уилям Хигинс обърнал спектроскопа към светлината от ярките звезди Бетелгейз и Алдебаран, където идентифицирал желязо, натрий, калций, магнезий и бисмут, потвърждавайки, че Слънцето е просто обикновена звезда и също така, че звездите са същия вид небесни обекти като Слънцето. Но после Хигинс объркал спора, след като направил спектроскопски анализ на една от планетарните мъглявини на Хершел и открил само една отличителна черта. Отначало реших, че призмата се е разместила и че гледам отражението на осветената цепнатина. После ме осени истинското тълкование. Загадката на мъглявините бе разрешена. Отговорът, който дойде при нас чрез самата светлина, беше не струпване на звезди, а светещ газ. Звезди от ранга на нашето Слънце и на по-ярките звезди биха дали по-различен спектър. Светлината на тази мъглявина очевидно е излъчена от светещ. Осветена небуларна хипотеза. С новите данни махалото се люшнало обратно в полза на мъглявините като вътрегалактични структури. Някои предполагали,
че те може би са развиващи се звезди и планетарни системи. Демонстрирайки силата на концепцията да предизвиква възприятие, през 1888 година, относително новата технология на астрофотографията била представена на годишната среща на Кралското астрономическо общество с драматична фотография на Андромеда, обявена от астрономите като осветената небуларна хипотеза. Великата Андромеда отново била захвърлена в нашите галактически покрайнини. Дори откриването на нова звезда в Андромеда, което по-късно се превърнало в допълнително доказателство за извънгалактическия и произход, било отново интерпретирано през призмата на небуларната хипотеза като аномалия. Самият факт, че светела по-силно от цялата мъглявина с енергията на 50 милиона слънца, писал един астроном, означавало, че просто е невъзможно това да е експлодираща звезда в далечна галактика. Вместо това предположили, че може да е внезапна трансформация на мъглявината в звезда и така небуларната хипотеза си останала непокътната. Въпросът дали мъглявините са външни галактики едва ли има нужда от повече обсъждане, заявява астрономката Агнес Клерк в своя определящ труд от 1890 година. Системата на звездите. На този въпрос е отговорено от напредъка на откритията. Никой компетентен мислител не би могъл сега, с наличието на всички доказателства пред очите му, да поддържа твърдението, че дори една мъглявина може да е звездна система от ранга на Млечния път. 11. В този момент бихме искали да припомни първия закон на Артър Кларк. Когато бележит, но възрастен учен заяви, че нещо е възможно, той най-вероятно е прав. Когато обяви нещо за невъзможно, той най-вероятно греши. 12. Когато разказът ни премине в 20 век, ще видим, че напредъкът на откритията подкрепя Кларк, не Клерк, като започнем с спектроскопския анализ от 1899 година. На мъглявината Андромеда от немския астроном Юлиус Шайнер. Шайнер сравнява Андромеда с спектрите от мъглявината Орион, които по това време вече били определени като близък облак от междузвезден газ. Спектрите на Андромеда приличали повече на тези на огромен куб звезди, а не просто на облак от газ. За да изпробва тази хипотеза, през 1908 година, астрономът Едуард Фат от обсерваторията Лик край Сан Хосе, Калифорния, измерил спектрите на кълбовидни купове и отбелязал сходство с спектъра на Андромеда. Гейм, сет и мач, ако питате Фат, хипотезата, че централната част от мъглявина като прочутата в Андромеда е една единствена звезда, може веднага да бъде отхвърлена, освен ако не желаем драстично да променим всеобщата представа какво съставлява една звезда. 13. Но тъй като все още нямало точни и надеждни средства да се измери разстоянието до такива централни обекти, Фат не можел да определи дали Андромеда е близък кълбовиден куп или далечна островна вселена. Сериозни доказателства в полза на добре известната теория за островната вселена. Последните парчета от пъзела в тази звездна мистерия били поставени в Калифорния, първо в обсерватория Лик, а накрая в Маунт Уилсън, първите две планински обсерватории в света, които по онова време били най-напредналите по отношение на взирането в дълбокия космос и времето на погледа в миналото. В края на 19 век феноменално богатият индустриалец Джеймс Лик търсил най-големите и най-дръзки монументи, към които да прикачи името си и дал 1 милион долара за построяване на обсерватория на Маунт Хамилтън в планинската верига Диабло близо край Сан Хосе. Там издигнал големия рефрактор на Лик, 90 см стъкло, монтирано в края на изумително дълга тръба, което и до днес остава един от най-красивите астрономически инструменти, конструирани някога, истински парад за науката. Но този телескоп, един от последните построени големи рефрактори, се използвал главно за изучаване на планетите и звездите, на които астрономите отдавали целите си кариери. Така че когато обсерватория на Ела младия изгряващ астроном Джеймс Килър, който специализирал в спектроскопията, го пратили в другия край на долината, на друг връх, където втори купол подслонявал неелегантен прозаичен рефлекторен телескоп с 90 см огледало и скеле от подпори, вместо тръба. Преходът между старото и новото, между рефракторните лещи и рефлекторното огледало, бил повече от символичен виж фигура 19. Размерът на лещата се ограничава от теглото й, защото тя може да има опора само по ръба. С времето може да започне да се отпуска и размества. Огледалото обаче може да има цяла опора отдолу и така рефлекторните телескопи могат да се направят достатъчно големи, че да съберат онези скъпоценни няколко фотона,
пристигащи от далечните предели на Вселената. Телескопът Кросли, наречен така на богатия текстилен производител, който го купил през 1885 година. И после го дарил на обсерватория Лик, имал и друго предимство за спектроскописта. Стъклените лещи поглъщат някои дължини на вълната повече, отколкото други, и така ограничават обхвата и качеството на спектроскопския анализ, докато огледалото отразява еднакво всички дължини на вълната и осигурява по-вярно изображение на съдържанието на тайнствените мъглявини. 14. Една от първите снимки с дълга експозиция, които направил Килърс Кросли, била на противоречивата галактива Водовъртешма 51, която смайвала дори най-консервативните астрономи с спиралната си форма, говореща за движение, както и с вътрешната си структура в формата на ясно различими ръкави. В допълнение снимка с 4-часова експозиция показала 7 други неизвестни до тогава мъглявини, намек, че съществували много повече, отколкото някой си бил представил. С течение на времето каталогът на Меси е бил надминат от новия общ каталог NGC, в който влизали хиляди мъглявини. Килър местил Кросли по небето и правил дълги експозиции на различните обекти в NGC, при което започнал да вижда повтарящ се модел на сплескани дискове от спирални ръкави, вихрещи се около ярък център. На заден план оставали още безбройни каталогизирани малки петънца светлина. Днес наричаме това фрактален модел. Телескопът Кросли в обсерватория Лик съдържа 90 см огледало в долната част и второ огледало в горната част на тръбата си, които заедно отразяват фокусираната светлина в окуляра или спектроскопа в страни от тръбата. Чрез този инструмент Джеймс Килър успява да наблюдава хиляди мъглявини. Снимка на автора. Б. Една такава мъглявина е NGC 891-891 обект в новия общ каталог на обектите в дълбокия космос, за която след по-щателно изследване станало ясно, че включва много други мъглявини, от което Килър заключил, че тези са отделни островни вселени извън Млечния път. Снимките отблизо на отделните мъглявини, посочени с стрелки, и трите ярки звезди съответстват на горния десен ъгъл от широкоъгълната фотография на галактиката NGC 891. Снимката е любезно предоставена от обсерватория Лик, фигура 19. Телескопът в обсерватория Лик и тайнствената мъглявина е разкрита. С всяко увеличаване на определена част от небето изниква сходен модел от пръснати мъглявини зад главния обект, наблюдаван от астронома. Екстраполирайки от средната стойност за набора си данни от 3 мъглявини на квадратен градус в небето, Килър преценил, че има най-малкото 120 000 такива небесни сфинкса, но лично за себе си смятал, че те са много повече, вероятно с един порядък повече. В ретроспектива ние отново се чудим как Килър и колегите му не са успели веднага да направят извода за спиралните ръкави от безбройни звезди на огромни разстояния, но господстващата по онова време теория за образуването на звездите говорила за свиващи се небулозни маси, които се въртят, докато се свиват, и така придават на планетите общата плоскост и посока на въртене около звездата, които виждаме в нашата Слънчева система. Това е проблем при откриването на модели и тестването на хипотези, които да определят дали небуларните модели са развиващи се звездни и планетарни системи в нашата галактика или галактики от островни вселени на голямо разстояние. Предвид таланта му и в астрофотографията, и в спектроскопията, било само въпрос на време Килър да проведе окончателен експеримент с Кросли, за да определи кой модел е истинският, но той починал внезапно на 42 годишна възраст през август 1900 година. Така в началото на 20 век задачата преминала към Хъбър Къртис, който се състезавал с астрономите от Маунт Уилсън за награда, която накрая се оказала самата Вселена. Къртис каталогизирал мъглявините по прилагателни скърпена, разклонена, неправилна, удължен овал, симетрична и претърсвал данните за смислени модели, които да посочват, че хипотезата е правилна. Започнал повторно да фотографира спиралите, заснети от Килър преди години, с надеждата да измери въртенето им. Когато не намерил такова, заключил, че неуспехът да се открие каквото и да било доказателство за въртене сочи, че размерът им би трябвало да е огромен и да са на огромни разстояния от нас. Или че мъглявините са близки и не се въртят. Кой може да каже?
Джордж Ричи, ето кой, и неговата снимка с дълга експозиция на NGC 6946 през 1917 година. Чрез новия 152 см рефлекторен телескоп Хейл на Маунт Уилсън, наречен на астронома Джордж Елъри Хейл, който имал навика да конструира най-големите телескопи в света и бил поставил един и там. Снимката разкрила нова звезда, която внезапно припламнала в сравнение с по-ранни снимки на същия обект. Сравнението на тази нова с новата от 1885 година. В Андромеда разкрило, че тя е 1600 пъти по-слаба, което според Ричи означавало, че е 1600 пъти по-далеч. Освен ако, разбира се, няма различни видове нови звезди, някои от които да са по-ярки, а други – по-бледи както всъщност е, така че били нужни повече данни и по-добра теория. Къртис се заловил за работа, фотографирал вече заснети мъглявини и сравнявал плаките в търсене на нови светлинни точки. Открил ги, заключавайки, че особено една от тях трябва да е отдалечена най-малко на 20 милиона светлинни години, което го накарало да отбележи. Новите звезди в спиралите дават сериозни доказателства в полза на добре известната теория за островната Вселена. 15. Това би трябвало да е разрешило проблема, стига да не бил фактът, че нямало надеждни методи за измерването на толкова далечни разстояния. Както отбелязва британският астроном Кромлин през 1918 година. В изчерпателната си статия, претегляща доказателствата за и против теорията за островните вселени, независимо дали е вярна или грешна, хипотезата за външните галактики определено е възвишена и великолепна. Вместо една звездна система, тя ни предоставя хиляди, някои големи и очевидни, други слаби и малки през ужасната си отдалеченост. В науката заключенията ни трябва да се основават на доказателства, не на чувства. Но може да изразим надеждата, че тази възвишена концепция може да издържи проверката на по-нататъчни изследвания. 16. Червено отместване и променливи звезди. Възвишената концепция за островните вселени обаче не била съвсем готова за звездния си миг. Великият британски астрофизик Джеймс Джинс развил модел за еволюцията на слънчевите системи, който изглеждал поразително подобен на това, което астрономите мислели, че виждали в мъглявината. Този модел включвал звезди, които минавали по край небулозен облак, завихряйки частиците в спирални форми, които накрая се оформяли като планети. В обсерваторията Лоуъл в Аризона колоритният и влиятелен астроном Парсивал Лоуъл застанал с целия си значителен авторитет зад небуларната хипотеза и бил твърдо убеден, че размазаните петънца са образуващи се слънчеви системи. За да подкрепи убеждението си, възложил на младия си повереник Весто Слифър да анализира спектрографски мъглявините, за да открие характерните линии на планетите, за които бил почти сигурен, че ще се намерят в тези бледи структури, както и радиалната им скорост, колко бързо се отдалечават или приближават към нас мъглявините. Последните измервания се оказват подкопаващи теорията на Лоуъл. През една изключително дълга нощ на събиране на светлина през септември 1912 година, Слифър снимал Андромеда в продължение на 13.5 часа. Спектрографската плака показва, че има изместване на спектралните линии към синия край на спектъра. 17 астрономите вече били разбрали, че изместване на спектралните линии към синьото означават, че обектът се движи към нас, а изместването към червения край, че се отдалечава от нас. Това е така нареченият Доплеров ефект, открит от австрийския физик Кристиан Доплер, който забелязал, че светлинните вълни, които се движат към наблюдателя, ще скъсят и следователно ще се изместят към по-високочастотния син край на спектъра, а при отдалечаване вълните ще се разтеглят и следователно ще се изместят към по-низкочастотния червен край на спектъра. Андромеда се отмествала към синьото. Сериозно се отмествала към синьото, с скорост от 300 км в секунда по изчисленията на Сифър, което астрономически е поставило далеч отвъд обсега на движение, измерван някога при отделните звезди. Как може обект, който се движи толкова бързо, да се намира в Млечния път? Допълнителни спектрални измествания потвърдили първоначалната находка на Слифър. Мъглявина М81 се движела с 1000 км в секунда, три пъти по-бързо от Андромеда, и се отдалечавала от нас. До 1914 година.
Слифърдио, определил скоростта на над дозина мъглявини, всичките от ранга на Андромеда има 81, около 25 пъти по-бързо от средната звездна скорост, като повечето се отдалечавали от нас. При тази скорост и предполагаемия размер на Млечния път за много астрономи изглеждало ясно, че тези мъглявини не може да са в нашата галактика. Теорията за островната Вселена набирала скорост, посетибили семената на теорията за разширяващата се Вселена. За да се приключи спорът, имало нужда от надеждно измерване на разстоянието, което било създадено в началото на 20 век от Хенриета Суон Айвит в Харвард, започнала кариерата си като доброволка и стигнала до компютър, жена, която правила изчисленията за астрономите, които всички били мъже. Накрая постигнала значима кариера в астрономията си заради труда си върху променливите звезди Цефеиди, които се превърнали в стандартни обекти за измерване на разстояние, забелязани от Хъбъл на фотографската му плака през 1923 година. Променливите Цефеиди, наречени на екземпляр, открит в съзвездието Цефеи, променят яркостта си в течение на дните, седмиците и месеците, като го правят според строго предвидим механизъм. Колкото е по-ярка променливата, толкова по-дълъг е периодът ѝ. Тъй като Ливит открила Цефеидите в малкия Магеланов облак, онези блещукащи петна в южното небе, забелязани за пръв път от Фернандо Магелан при околосветското му пътешествие, това означавало, че всички звезди в тази сателитна галактика били на еднакво разстояние от нас. Периодичността им е директно измерване на реалната им яркост, а не ефект от променящи се разстояния. Променливите Цефеиди се превърнали в стандартната свещ за измерванията на светлинните разстояния. Ако имате определен вид свещи, чието пламък е винаги с един и същ размер яркост, и откриете, че някои са наполовина или една четвърт, една осма по-слаби от стандартната свещ, можете с основание да решите, че те са на 2, 4 или 8 пъти по-голямо разстояние до вас от близката ви свещ. След като било установено разстоянието до променлива Цефеида чрез изпробвани методи като този на паралакса колко се изместват звездите на фона на наблюдаваната звезда при сравняване на снимки, направени в единия край на земната орбита с снимки от другия край на орбитата след 6 месеца, тогава откриването на Цефеиди в мъглявина, която светела 10 римско пъти по-слабо, означавало, че те са 10 римско пъти по-далеч. Ако променливите Цефеиди били открити в мъглявината на разстояние много по-голямо от размера на Млечния път, това би потвърдило, че тези звезди се намират в мъглявина извън нашата галактика и биха потвърдили теорията за островната Вселена. Хипотезата голяма галактика и тайнствената въртяща се мъглявина. Имало още една доказателствена линия против островната хипотеза – работата на великия космолог Харлоу Шапли по големината на Млечния път. Шапли започнал да събира данни за кълбовидни купове чрез 250-сантиметровия телескоп Хукър на Маунт Уилсън, който наскоро бил станал най-големият телескоп в света. През 1920 година Шапли заключил, че тези звездни сфери обикалят около центъра на Млечния път, както оси се роят около гнездото си. Тъй като вече било установено, че Слънцето далеч не е в центъра на галактиката ни, Шапли увеличил предполагаемия размер на Млечния път с един порядък от 30 000 светлинни години на 300 000 светлинни години от единия до другия край. Нарекал това хипотезата за голяма галактика, в нея лесно биха се побрали всички небесни обекти от известната ни Вселена, включително пък костливите мъглявини. Ако Шапли се окажил прав, значи има само една островна Вселена и ние сме в нея, заедно с мъглявините. За да изпробва хипотезата си, той се върнал към данните за това дали мъглявините се въртят или не. Ако се въртят, не може да са много далече, защото обект, чието ротационно движение се засича в период от само няколко години на такова разстояние, ще означава, че се върти по-бързо от скоростта на светлината, което е невъзможно. Тъй като някои астрономи смятали, че са открили такова движение в Андромеда, Шапли заключил, че тя не може да се намира по-далеч от 20 000 светлинни години. Измерванията за ротационната скорост на мъглявините били предприети веднага от холандския астроном Адриан Ван Маанен с 150-сантиметровия телескоп Хейл на Маунт Уилсън през 1915 година.
като използва стереоскопичен визор с две идентични фотографски плаки, заснети по различно време. Ван Маанен сравнява снимки на спирални мъглявини, направени през 1899, 1908 и 1914 година, с най-новите фотографии. Претърсвайки снимките за движение или за каквато и да е ротационна промяна през годините, Ван Маанен помислил, че е видял движение в М101, мъглявината въртележка, за която преценил, че извършва една пълна обиколка на всеки 85 000 години. Ако М101 била островна вселена на голямо разстояние, това би означавало, че звездите по края на мъглявината се въртят по-бързо от скоростта на светлината, което Айнщайн наскоро бил доказал като невъзможно. Следователно М101, а оттам и другите спирални мъглявини, били наблизо и се намирали точно в наскоро разширеният до 300 000 светлинни години от Шапли Млечен път. Шапли писал на Ван Маанен: поздравления за резултатите за мъглявините. Изглежда разстроихме плановете на островните вселени, вие като вкарахте спиралите, аз, като избутах галактиката навън. 18. Тъй като теориите си противоречали, проблемът били данните, които Хъбър Къртис Флик спорил. Той опитал да измери небуларното въртене, но не успял. Там, където Ван Маанен решил, че вижда периоди на въртене от 160 000 години за МЗЗ, 45 000 г. за М51 и 58 000 за М81, Къртис не видял никакво движение. Как е възможно? Мъглявините или се движат, или не, нали така? Следователно се сблъскваме с проблем в патернизацията и това как съзнанието попълва детайли там, където данните не са категорични, а те рядко са категорични. Измерването на небуларното въртене било невероятно дълга и еднообразна работа, при която погрешните замервания лесно можели да надхвърлят измерването на самото движение, което водело до съвсем грешно заключение. Все едно да преценяваш скоростта на кола, движеща се с 45 км в час, като възможната грешка е плюс-минус 45 км в час. Изглежда точно това се случило. С увеличаване на качеството на измерванията на скоростта на мъглявините, самата скорост започнала да намалява, докато напълно изчезнала. Вар. На сцената излиза Едуин Хъбъл, един от най-великите герои в дългата и цветиста история на астрономията, който поддържал вида си на британски аристократ, въпреки че бил от Мисури. Хъбъл пристигнал в Маунт Уилсън малко след като там бил монтиран великолепният нов 250 см телескоп Хукър Виш фигура 20. С него можела да се различи свещ от 8000 км. Значителният интелект и амбиция на Хъбъл получили технологичната възможност веднъж завинаги да отсъдят в големия спор между небуларната хипотеза и теорията за островната вселена. Фигура 20. 250 см телескоп на Маунт Уилсън, който разрешил загадката на мъглявините. 250 см телескоп Хукър на върха на Маунт Уилсън в планините Сан Габриел в Южна Калифорния, където Едуин Хъбъл показал веднъж завинаги, че таинствените мъглявини не били малки близки газови обекти в Млечния път, а островни вселени галактики, подобни по структура на нашата собствена, но много отдалечени. Снимка на автора. 1923 година на чудесата за Хъбъл. Започнала с няколко месеца класифициране и каталогизиране на познатите мъглявини, последвало откритието на 15 променливи звезди в NGC 6822, 11 от които били Цефеиди. Хъбъл използвал новите стандартни свещи, за да определи разстоянието до мъглявината на 700 000 светлинни години, по-далеч дори от голямата галактика на Шапли с нейните 300 000 светлинни години. На 4 октомври Хъбъл заснел няколко мъглявини, включително Андромеда. На следващия ден подробен лабораторен анализ на плаките го накарал да смята, че е видял нова, дори може би три. Вниманието му се засилило, на следващата нощ отново фотографирал Андромеда и потвърдил: подозирам наличието на нова. След това преровил архивите, за да сравни плаката с предишните, и на новата надраскал на за нова звезда, за три светли точки. Кат проверил три пъти плаката, Хъбъл осъзнал, че едната точка не е нова, всъщност тя била променлива звезда, Цефеида. В дневника за 250 см телескоп Хъбъл записал: на тази плака на 335 на открих три звезди, две от които са нови, едната се оказа променлива, впоследствие идентифицирана като Цефеида, първата такава, открита в М31.
19 на плаката Хъбъл задраскал на той вписал VAR. Variable, променлива. Датата на плаката е 6 октомври 1923 виж фигура 21. В този ден Вселената се променила. През следващите няколко месеца Хъбъл се върнал към Андромеда и проследил светлинната крива за своята Цефеида, която се променяла през 31.415 дни, от което изчислил, че звездата е 7000 пъти по-ярка от Слънцето. Но все пак едва се забелязвала на фотографската плака след експозиция, продължила часове. Това можело да значи само едно – Андромеда била много, много далече. Хъбъл писал до Шапли, който вече бил в Харвард, ще ви е интересно да научите, че открих променлива Цефеида в мъглявината Андромеда М31. Този сезон следвах мъглявината толкова плътно, колкото позволяваше времето, и през последните 5 месеца не хванах нито една нова, а две променливи. 20 използвайки същата техника, която използвал Шапли, за да измери кълбовидните купове и размера на Млечния път, Хъбъл изчислил, че Андромеда се намира най-малко на 1 милион светлинни години от нас. Ако се окажело вярно, това би означавало, че Андромеда е островна Вселена. Фигура 21. Фотографията, променила Вселената. Снимката на Едуин Хъбъл на Андромеда, в която идентифицира променлива Цефеида, използвана за измерване на разстоянието, позволила му да пресметне, че тази мъглявина е твърде отдалечена, за да се намира в Млечния път, и следователно самата тя трябва да е островна Вселена. Снимката е любезно предоставена от обсерватория Маунт Уилсън. Шаплин е разчел новите данни по същия начин, по който го направил Хъбъл, и му казал, че писмото му било най-забавният литературен отказ, който съм чел от много време насам. Предупредил го, че цефеидите с период на изменение по-дълъг от 20 дни не са надежден индикатор за разстояние. Хъбъл отвърнал с още данни, изображение на 9 променливи звезди в NGC 6822, след това още дозина променливи в Андромеда, 3 от които били скъпоценните цефеиди, плюс още 15 променливи в МЗЗ, М81 и М101. В ново писмо до Шапли Хъбъл дипломатично и внимателно подбутвал колегата си и някогашен конкурент да промени парадигмата и да приеме теорията за островните вселени. Всичко сочи в една посока и няма да навреди, ако започнем да обмисляме различните възможности. Накрая Шапли се предал, показал писмото на Хъбъл на един студент в Харвард и изрекал, това е писмото, което унищожи моята вселена. 21 скоро след това Шапли започнал да защитава теорията за островната вселена, изоставяйки предишното си вярване в светлината на тези нови и непогрешими данни. Що се отнася до данните на Адриан Ван Маанен за въртенето на мъглявините, които убедили мнозина астрономи, че небуларната хипотеза е вярна, Хъбъл заключил, че вероятно е станала грешка при измерванията. Проблемът за съгласуване на двата набора данни крие известно очарование, но въпреки това аз смятам, че измерените въртения трябва да се пренебрегнат. Изследвах измерванията за пръв път и всичко недвусмислено сочи към вероятното обяснение за грешка в порядъка. Въртенето ми се струва изкуствено тълкование. 22 озадаченият и ядосан Ван Маартен се върнал към астрономическите платки, повторно изчислил данните и казал на Шапли, не намирам грешка в МЗЗ, за което разполагам с най-добрият материал. Данните са възможно най-безупречни. Шапли контрирал с дипломатично сравнение между два набора данни и съответните теории. Напълно съм объркан и не знам в какво да вярвам по отношение на тези ъглови движения. Но явно няма как да се съмняваме в цефеидите, ако кривите на Хъбъл на периодичността на яркостта са толкова точни, колкото чувам, че са. Наистина било така и години по-късно, когато в едно интервю попитали Шапли защо толкова дълго защитавал данните на Ван Маанен за въртенето, той отговорил в трето лице. Чудят се защо Шапли е допуснал тази досадна грешка. Работата е там, че Ван Маанен бе негов приятел, а той вярваше на приятелите си. Черта, достойна за уважение, която може дори да замъгли преценката на опитни в работата с данни учени, но накрая информацията и теорията трябва да заглушат вярванията и приятелството. Звезда, звезда, звезда. Големият спор за небесните мъглявини служи за класически пример в историята на науката, който показва, че в течение на времето споровете се изглаждат и дебатите се разрешават чрез данни с по-високо качество и по-изчерпателни теории.
Може би науката не напредва толкова бързо, колкото ни се иска, и учените често се придържат към любимите си теории дълго след като данните са престанали да ги потвърждават, особено когато са обвързани с приятелство, но накрая настъпват промени, извършват се промени в парадигмата, предприемат се революции и се прави кумулативен напредък към по-добро разбиране на истинската природа на природата. Накъде вървим след теорията за островната Вселена? Какво може да има отвъд островните галактики, населяващи разширяващата се Вселена? Науката е най-голямата нерешена тайна. Признавам, че една мистерия се е оказала много заплетена за науката, как е възникнала Вселената ни. Тази мистерия се представя по два общи начина, като на единия е невъзможно да се отговори, а на другия потенциално е възможно, но все още няма отговор. В първата конфигурация се задава въпросът, какво е съществувало, преди да започне Вселената? Или, защо има нещо, вместо нищо? Оформянето на въпросите по този начин не само не е научно, а е буквално безсмислено, в духа на какво е било времето, преди да започне времето? Или къде е северния полюс? Въпросът защо има нещо вместо нищо предполага, че нищо е естественото състояние на нещата и нещо се нуждае от обяснение. Може пък нещо да е естественото състояние на нещата и нищо да е мистерията, която трябва да се разреши. Както отбелязва физикът Виктор Стенджер, настоящата космология предполага, че никой физичен закон не е бил нарушен, когато Вселената е започнала да съществува. Самите закони на физиката съответстват на това, което бихме очаквали, ако Вселената се е появила от нищото. Има нещо вместо нищо, защото нещото е по-стабилно. 23. Отговорът на вярващия на проблема с съществуването е, че Бог е съществувал преди Вселената и следователно Той е създал от нищото ехшинов един единствен миг на съзидание, както е описано в Битие. Но самата концепция, че Бог е съществувал преди Вселената и след тона я е създал, изисква последователност във времето. И в религиозния, и в научния мироглед времето започва с големия взрив на създаването на Вселената, така че Бог би трябвало да е съществувал извън пространството и времето, което означава, че като крайни същества, ограничени от живота в крайна Вселена, ние не бихме могли да знаем нищо за такъв свръхестествен субект, освен ако той не се превърне в естествено същество и не влезе в нашия свят, за да извършва чудеса. При всички положения в тази концепция за мистерията сме ограничени от езика и познанието. Нашите крайни и ограничени мозъци не могат да разберат точно какво означава безкрайност или нищо, или вечност, а такива мисловни експерименти достигат до парадокси, които се разрешават чрез тавтологии, подобно на начина, по който дефинираме гравитацията като свойството на телата да се привличат взаимно, а след това обясняваме, че телата се привличат взаимно заради гравитацията. 24. Парадоксално е да се мисли за Вселената като зародила времето и пространството, а след това да се пита какво е имало преди Вселената. Тавтологично е да се дефинира Бог като създател на Вселената, а след това да се обяснява Вселената като създание на Бог. Тези езикови и когнитивни главоблъсканици не могат да ни доведат до задоволителен отговор на въпроса. Хумористичното петостишие от физика Джордж Гамов добре улавя парадокса. Един младеж от троица някога живя. Извади той квадратен корен от безкрайността. Но броят на знаците така го притесни. Заряза математиката, прие божествеността. А втората конфигурация на мистерията дава на учените материал за работа. Защо нашата Вселена е толкова прецизно настроена за възникването на звезди, планети, живот и разум? Това се нарича проблемът с фината настройка и по мое мнение е най-добрият аргумент, който вярващите имат за съществуването на Бог. Дори нерелигиозните учени са изумени от странните конфигурации на числата, които трябва да са точно такива, иначе животът не би съществувал. Сър Мартин Рис, астроном от Кралското астрономическо общество, очертава проблема, като отбелязва в книгата си само 6 числа, че възникването ни от простия голям взрив е податливо на 6 космически числа, които са добре настроени за появата на материята и живота. 25. Ето ги 6-те числа. 1. П омега равно 1, количеството материя в Вселената. Ако П бе по-голяма от 1, Вселената отдавна щеше да е в колапс, а ако П бе по-малка от 1, нямаше да се образуват галактики. 2. Епсилон равно 0.007,
колко здраво се свързват атомните ядра. Ако епсилон беше 0.006 или 0.008, материята такава, каквато я познаваме, нямаше да съществува. А в оригинала There was a young fellow from Trinity who took the square root of infinity, but the number of digits gave him the figures, he dropped math and took up divinity. Б. П. Р. 3. 0 равно 3, броят измерения, в които живеем, ако беше 2 или 4, животът нямаше да може да съществува. 4. N равно 1039, съотношението между силата на електромагнетизма и гравитацията. Ако имаше само няколко нули по-малко, Вселената щеше да е твърде млада и твърде малка, за да еволюира животът. 5. Равно 1 върху 100 000, тъканта на Вселената. Ако беше по-малко, Вселената щеше да е без никакви обекти в нея, а при по-голямо, в Вселената щяха да преобладават огромни черни дупки. 6. 10 римско ламбда равно 0.7, космологичната константа или антигравитационна сила, която кара Вселената да се разширява с нарастваща скорост. Ако 10 римско беше по-голяма, щеше да попречи на образуването на галактиките и звездите. Фината настройка на тези 6 числа има и други, но тези са големите, които правят живота възможен, понякога се обяснява с антропния принцип. Най-известното му споменаване е от физиците Джон Бароу и Франк Типлер в книгата им от 1986 година. Антропния космологичен принцип, не само човекът се адаптира към Вселената. Вселената се адаптира към човека. Представете си Вселена, в която някоя от фундаменталните неизмерими физични константи се промени с няколко процента в една или друга посока. В такава Вселена човек никога не би могъл да се роди. Това е централният момент в антропния принцип. Според него в центъра на целия механизъм и замисъл на света лежи животодаващ фактор. 26. Антропният принцип притеснява учените заради антитезата си, известна като принцип на Коперник, която твърди, че ние не сме специални. Теоретиците на интелигентния дизайн, креационистите и теолозите твърдят, че тази фина настройка е доказателство за интелигентното съзидание от божество и хипотезата им е антропният принцип. Аз предполагам, че има поне 6 алтернативи на тази хипотеза, които подкрепят по-добре хипотезата на Коперниковия принцип. 27. 1. Вселената не е чак толкова фино настроена за живот, след като по-голямата част от нея е празно пространство, а малкото материя, под формата на звезди и планети, е предимно враждебна към живота. 2. Представата, че Вселената е фино настроена заради нас е проблем с космическия шовинизъм, по-мащабна версия на това, което Карл Сейган нарече въглероден шовинизъм, вярата, че животът не може да има друга основа, освен въглеродна. Като отхвърлим космическия шовинизъм, виждаме, че Вселената не е фино настроена за нас, а ние сме фино настроени за нея. Трудно е да схванем как различни физики биха довели до различни форми на живот, но е възможно. Науката е разполагала едва с 4 века, за да изучава естеството на живота. Еволюцията е разполагала с 4 милиарда години да създаде живота. Еволюцията е по-умна от науката. Твърде провинциално е от наша страна да кажем, че знаем със сигурност, че животът не може да еволюира при различен набор от закони. 3. Числа като скоростта на светлината и константата на Планк са в известна степен условни, могат да се конфигурират по различни начини, така че отношенията им с други константи не е толкова голямо съвпадение или мистерия. Също така такива константи може да не са константи за дълъг период от време, да варират от големия взрив до сега и да правят Вселената фино настроена само сега, но не по-рано или по-късно в историята й. Физиците Джон Бароу и Джон Уеб наричат тези числа неконстантни константи и са показали как точно скоростта на светлината, гравитацията и масата на електрона са били неконстантни в течение на времето. 28. 4. Зад 6-те вълшебни числа може да се крие подлежащ принцип, който да се покаже, щом открием и съставим голямата обединена теорията на физиката. Вместо 6 таинствени числа ще има само едно. Докато нямаме всестранна физична теория, която да свързва квантовия свят на субатомните частици с космическия свят на общата относителност, няма да знаем достатъчно за природата на нашата Вселена, за да скочим към нещо отвъд природата. Космологът от Калифорнийския технологичен университет Шон Карол отбелязва. Вероятно общата относителност не е правилната теория на гравитацията,
поне не в контекста на изключително ранната Вселена. Повечето физици подозират, че ще е нужна една квантова теория на гравитацията, която да обедини рамката на квантовата механика с идеите на Айнщайн за кривината на пространство-времето, за да се открие логиката на случилото се в най-ранните времена. Така че ако някой ви попита какво всъщност е станало в мига на големия взрив, единственият честен отговор би бил – не знам. 29. Тази велика обединена теория на всичко сама по себе си ще се нуждае от обяснение, но може би ще бъде обяснима от някоя друга теория, която все още предстои да разберем, явно е невежеството ни в този момент в историята на науката. Като историк на науката силно подозирам, че има по-широки перспективи, които предстои да бъдат открити от астрономите и космолозите и които ще променят естеството на целия проблем, от обяснението на природата и произхода на Вселената до обяснението на нещо изцяло, друго. Да погледнем поредицата от образи на космоса за последните векове, от космологията на древните вавилонци, в центъра на която се намира Земята, а звездните небеса обикалят около нея, космология, възприета от юдеите и затвърдена от аристотеловския модел на неподвижната Земя, през средновековното схващане за Земята като център, а звездите и планетите, обикалящи близо край нея върху кристалните си сфери, през Коперниковата революцията от 16 век, която задвижва Земята и отпраща звездите далеч, през предположението от 18 век. На Уилям Хершел, че мъглявите петна на небето са островни вселени, през откритието на Едуин Хъбъл през 20 век. Че тези мъглявини не са в Млечния път, а всъщност са галактики на невъобразимо разстояние и с огромни размери, които се разширяват още от големия взрив, пред откритието на 21 век. Че Вселената се разширява с нарастваща скорост, до какво? 6. Стъпвайки върху историята на астрономията и други събиращи се доказателствени и логични линии, бих искал да обърна внимание на мултивселената, в която нашата Вселена, родена от голям взрив, ще се разширява вечно и ще умре безславно, е просто една от многото вселени мехурчета, във всяка от които действат различни природни закони. 30. Вселените с 6-те вълшебни числа ще генерират материя, която ще се обедини в звезди, някои от които ще колабират до черни дупки и сингуларност, същия обект, от който е възникнала нашата Вселена. Следователно Вселени като нашата раждат Вселени бебета с същите тези 6 вълшебни числа, някои от тях ще развият интелигентен живот, който ще е достатъчно умен, за да открие Дарвиновия процес на космическа еволюция. Мултивселена, която съдържа множество вселени, пасва на историческата траектория на разширяващите се космически хоризонти и подкрепя отдавнашния принцип на Коперник, че ние сме само мимолетни актьори на тази планетарна авансцена. Разбира се, трябва да прилагаме научните закони и скептицизма към хипотезата за мултивселената също толкова ревниво, както и към всяка друга. Има ли основателна причина да вярваме в мултивселената? Има, а моделите са най-различни. Според възприятия модел за изброяване ще ги разделя на 6 вида. 1. Вечно завръщащата се мултивселена. Тази форма на мултивселена възниква от вечния цикъл на разширяване и свиване на Вселената. Нашата Вселена е просто епизод от неизбежния срив и повторно разширение в 1.404 вертикална черта, вечен цикъл на мехурчето. Космологът Шон Карол твърди, че пространството и времето са съществували преди големия взрив. Това, което наричаме взрив, е нещо като преход от една фаза към друга. Така че, казва той, няма такова нещо като начално състояние, защото времето е вечно. В този случай големият взрив не е началото на цялата Вселена, въпреки че явно е важно събитие в историята на местния ни регион 31. Тази мултивселена изглежда невероятна, защото всички доказателства, събрани до днес, сочат, че Вселената ни не само още се разширява, но и това разширяване се ускорява. Не изглежда да има достатъчно материя в нашата Вселена, за да се спре разширяването и да се събере отново в критично положение, което да я запрати отново в формата на ново мехурче след нов голям взрив. 32. 2. Мултивселена на множеството съзидания. В теорията на инфлационната космология Вселената се е родила от нуклеация на пространство-времето, и ако този процес на създаване на Вселени е естествен, тогава може да има много мехурчета на нуклеация, които да раждат много Вселени,
които да се разширяват, но да остават отделни една от друга, без никаква причинно-следствена връзка помежду си. Ако такива несвързани вселени съществуваха обаче, няма начин да получим информация от тях, така че това е вродено нестабилна хипотеза и като такава не е по-добра от хипотезата за антропния принцип. 33.3. Мултивселената от много светове. Този тип мултивселена проистича от интерпретацията много светове на квантовата механика, според която има безкраен брой вселени, в които се е случвал всеки възможен резултат от всеки възможен избор, който съществува или ще съществува. Тази мултивселена се основава на странните находки при прочутия експеримент с двойния процеп опит на Юнг, при който светлината преминава през два процепа и интерференчна картина на светлинните вълни върху черната повърхност, все едно да хвърлите два камъка в езерото и да гледате как си взаимодействат концентричните вълни, като гребените и браздите се събират или гасят едни други. Странното се получава, когато пращате единични светлинни фотони един по един през двата процепа, пак се получава интерференчна картина, въпреки че не си взаимодействат с други фотони. Как е възможно? Един от отговорите е, че фотоните си взаимодействат с фотони от други вселени. В този тип мултивселени, понякога определени като паралелни вселени, можете да срещнете своя двойники, в зависимост от това в коя вселена се озовете. Паралелното ви аз ще е подобно или различно от вас. Тази тема се е превърнала в основа за научната фантастика. Според мен такава версия на мултивселената намирисва. Идеята, че някъде има много мои и ваши версии, а в модела на безкрайната мултивселена ще има безкрайен брой от нас, просто ми се струва абсурдна и още по-невероятна от теистичната алтернатива. 4. Мултивселена на многоизмерната струнна теория. Многоизмерната мултивселена може да се получи, когато триизмерна брана мембраноподобна структура, върху която съществува нашата вселена, премине през пространство с повече измерения и се сблъска с друга брана, като в резултат се създава нова вселена. 34. Тази мултивселена проистича от струйната теория, която поне според едно изчисление позволява съществуването на 1050 възможни светове, от които всеки е с различни закони и константи. 35. Това е 1 с 500 нули, броят на възможните вселени. Спомнете си, че 1 с 12 нули е трилион. Ако е вярно, би било чудо да няма интелигентен живот на някой от тях. Виктор Стенджер създаде компютърен модел, който анализира какво биха били само 100 различни вселени с константи, различни от нашите, в рамките на 5 порядъка по-нагоре и по-надолу от стойностите им в нашата вселена. Той откри, че дълговечните звезди на поне 1 милиард години, необходими за получаването на тежките елементи, осигуряващи живота, ще се появят с широк набор от параметри в поне половината вселени от неговия модел. 36. 5. Мултивселена на квантовата пяна. В този модел вселените се създават от нищо, но в научната версия на Екши по-нищото на космическия вакуум всъщност съдържа квантова пяна, която флуктуира и създава вселени бебета. В тази конфигурация всеки квантов обект във всяко квантово състояние може да генерира нова вселена, като всяка е всяко възможно състояние на всеки възможен обект. 37. Това е обяснението на Стивен Хокинг за проблема с фината настройка, което той самият представи през 90-те години на 20 век. Защо вселената е толкова близо до разделителната линия между новия колапс и безкрайното разширение? За да сме толкова близо, колкото сме сега, скоростта на разширение трябва да е била избрана по-рано с фантастична точност. Ако степента на разширение една секунда след големия взрив е била по-малка с 1 върху 1010, Вселената би изпаднала в колапс след няколко милиона години. Ако е била по-голяма с 1010, Вселената би била празна след няколко милиона години. В нито един от двата случая няма да е съществувала достатъчно дълго, та да се развие животът. Така че човек или трябва да приеме антропния принцип, или да намери физическо обяснение на това защо Вселената е такава, каквато е. 38. Сътрудникът на Хокинг Роджер Пенрус напластява още повече мистерия, когато отбелязва, че изключителната степен на прецизност или фина настройка, която изглежда е необходима за големия взрив на природата, която наблюдаваме, е най-малко 1010-23. Пенрус предлага два начина за отговор, или това е Божие дело, или трябва да търсим някаква научна математическа теория.
39 Хокинг избира второто със следното обяснение. Крантовите флуктуации водят до спонтанно създаване на малки вселени от нищото. Повечето от вселените колабират до нищо, но няколкото, достигнали критичния размер, ще се разширят инфлационни и ще образуват галактики и звезди, а може би и същества като нас. 46. Мултивселената на естествения отбор. За мен най-добрият модел на мултивселена е предложеният от американския космолог Ли Смолин, който добавя Дарвинов компонент към еволюиращия космос, в който има естествен отбор на диференциално възпроизвеждащите се вселени мехурчета. Смолин смята, че, подобно на биологичния аналог, може да има набор от различни видове вселени, всяка със собствени природни закони. Вселени като нашата ще имат много звезди, което означава, че ще имат много черни дупки, които ще колабират до сингуларности, момент, в който безкрайно силна гравитация свива материята до безкрайна плътност и нулев обем. Много космолози днес смятат, че нашата Вселена е започнала с големия взрив от една сингуларност, така че е разумно да се предположи, че колабиращите черни дупки създават Вселени бебета от тези сингуларности. Вселените бебета, в които природните закони са подобни на нашите, ще са биофилни, докато вселените с радикално различни природни закони, които не позволяват съществуването на звезди и не могат да имат черни дупки, следователно няма да излюпят вселени бебета, ще изчезнат. В дългосрочна перспектива резултатът от космическия еволюционен процес ще е преобладаващи вселени като нашата, така че не бива да се изненадваме, че се намираме в Вселена, подходяща за живот. 41. Как можем да проверим хипотезите за мултивселената? Теорията, че нови вселени могат да се раждат от колабирали черни дупки, може да се освети отново знания за свойствата на черните дупки. Може да се открие наличието на други вселени мехурчета по фините температурни вариации в космическата микровълнова фонова радиация, останал от големия взрив на собствената ни вселена, а НАСА наскоро изстреля космически кораб, конструиран, за да изучава тази радиация. Друг начин да се проверят тези теории може да е чрез лазерно-интерферометричната гравитационно-вълнова обсерватория, създадена да засича изключително слаби гравитационни вълни. Ако има други вселени, може би вълничките в гравитация, те ще сигнализират присъствието им. Може би гравитацията е толкова относително слаба сила в сравнение с електромагнетизма и ядрените сили, защото част от нея изтича към други вселени. Може би. Звезда. В края на 2010 година. Стивен Хокинг и математикът от Калифорнийския технологичен институт Ленард Младинов представиха своя отговор на най-големия от големите въпроси защо има нещо вместо нищо, защо съществуваме и защо точно този набор от закони, а някой друг. В книгата си Великият дизайна. Те подхождат към проблема от така наречения реализъм, зависим от модела, въз основа на предположението, че нашите мозъци оформят модели на света от сензорните входящи данни, че използваме модела, който най-успешно обяснява събитията, и приемаме, че тези модели съответстват на реалността дори да не е така и че когато повече от един модел съответства на реалността, сме свободни да използваме който модел сметнем за най-подходящ. Като използват този метод, авторите обясняват, че е безсмислено да се пита дали моделът е истински, а само дали съвпада с наблюдаваното. Двата модела, обсъдени по-горе, които описват светлината, вълна частица, служат като пример за реализъм, зависим от модела, при който всеки модел съвпада с част от наблюденията, но нито един не е изцяло достатъчен да обясни всички наблюдения. Хокинг и Младинов обясняват резултатите от експеримента с двойния процеп чрез модела, разработен от Ричард Файнман, наречен сумиране по историите, при който всяка частица при експеримента с двойния процеп поема всеки възможен път и така взаимодейства с самата себе си в различните си истории вместо да взаимодейства с частиците в други вселени в алтернативния модел, представен по-горе. За да моделират цялата Вселена, Хокинг и Младинов използват МА-теорията, разклонение на струйната теория, която включва 11 измерения 10 на пространството и 1 на времето и обхваща всичките 5 настоящи модела на струйната теория. ЛА, издадена на български език през 2012 година. От Бард. Б. Р. Както в модела сумиране по историите на Файнман за светлината, Хокинг и Младинов предполагат, че самата Вселена поема по всеки възможен път,
преживява всички възможни истории и това води до най-множествената възможна мултивселена. При тази теория Вселената се е появила спонтанно, започвайки по всеки възможен начин, обясняват Хокинг и Младинов. Повечето от тези начини съответстват на други Вселени. Докато някои от тях са подобни на нашата, повечето са много различни. Всъщност съществуват много Вселени с много различни набори от физични закони. Въпреки че както видяхме, някои хора наричат тези различни Вселени мултивселена, Хокинг и Младинов твърдят, че това са просто различни изражения на Файмановото сумиране по историите. Като използват множествени модели да обяснят множествените вселени като нищо повече от една система с множество истории, Хокинг и Младинов заключават, поради тези причини теорията е единственият претендент за пълна теория на Вселената. Ако е крайна, а това предстои да се докаже, ще е модел на Вселена, която е създала сама себе си. Как може една Вселена да създаде сама себе си? Отговорът е свързан с общата енергия на Вселената, която Хокинг и Младинов твърдят, че трябва да е константа и винаги да остава нула. Тъй като е нужна енергия, за да се създаде тяло като звезда или планета, на местно ниво има ненулеви енергиен дисбаланс. Тъй като гравитацията е привличаща, гравитационната енергия е отрицателна. Трябва да се извърши работа, за да се раздели гравитационно свързана система, като Земята и Луната, обясняват авторите. Тази отрицателна енергия може да балансира положителната енергия, нужна, за да се създаде материя. Но как възниква цяла Вселена? В мащаба на цялата Вселена положителната енергия на материята може да уравновеси с отрицателната гравитационна енергия и така няма ограничение за създаването на цяла Вселена. Тъй като има закон като гравитацията, Вселената може и ще се създаде сама от нищото. Спонтанното създаване е причината да има нещо, вместо нищо, причината да съществува Вселената, причината да съществуваме ние. Въпреки че авторите признават, че тази теория предстои да се потвърди чрез наблюдения, ако успее изобщо да се потвърди, тогава не е нужно никакво обяснение с Създател, защото Вселената се е създала сама себе си. Аз наричам това ауто екс нихило. В момента няма положителни доказателства за хипотезата за мултивселената, но няма и положителни доказателства за традиционния отговор на въпроса – Бог. И за двете хипотези ни остава въпросът редуцио ад абсурдум – какво е имало преди мултивселената или Бог? Ако Бог се определя като това, което няма нужда да се създава, тогава защо мултивселената да не може да се определи като това, което няма нужда да се създава? Може би и двете са вечни и не се нуждаят от обяснение за съзиданието. Във всеки един случай имаме само отрицателни доказателства заедно с репликата не мога да се сетя за никакво друго обяснение, което изобщо не е доказателство. Ако тази история на науката ни е научила на нещо, то това е, че е арогантно да смятаме, че сега знаем достатъчно, за да знаем, че не можем да знаем. Така че за момента всичко се свежда до познавателното и емоционалното предпочитание. Отговор само с отрицателни доказателства или изобщо никакъв отговор. Бог, мултивселена или неизвестно. Кое ще изберете зависи от вашето собствено пътешествие на вярата и колко искате да повярвате. Аз искам да вярвам. Искам също и да знам. Истината е някъде там и въпреки че може да е трудно да се открие, науката е най-доброто, с което разполагаме за целта. Ата стръпа разпера. Ей, а към звездите, преодолявайки трудностите. Понякога цитирано като параспера атастра. Фразата е от римския философ, драматург, поет Сенека млади и става известна от плоча в чест на астронавтите от Аполо 1, които загиват в пожара при изстрелването на совалката в Кейп Канаверал. Б. А. Епилог. Истината е някъде там. Когато наричам себе си скептик, аз просто имам предвид, че подхождам научно към оценката на твърденията. Науката е скептицизъм и учените са естествено скептични. Учените трябва да са скептични, защото повечето твърдения се оказват погрешни. Отсяването на няколкото зрънца от огромната купчина плява изисква обширно наблюдение, внимателно експериментиране и предпазлива намеса за постигане на най-доброто заключение. Това, което прави науката толкова силна, е наличието на добре дефиниран метод за достигане до отговорите на въпросите за света, свят, който е истински и познаваем. Докато философията и теологията зависят от логиката, разсъжденията и мисловните експерименти, науката използва емпиризъм, доказателства и експерименти с наблюдение.
науката е нулевата хипотеза. Науката започва с ТНР. Нулева хипотеза. Въпреки че статистиците разбират под това нещо много конкретно свързано е с сравняването на различни набори данни, аз използвам този термин в по-широкото му значение. Хипотезата, която се изследва, не е вярна или е нулева, докато не се докаже противното. Нулева хипотеза твърди, че десето римско не причинявало. Ако смята те, че десето римско причинявало, тогава отговорността за доказването му лежи на вашите рамене, трябва да осигурите убедителни експериментални данни, за да се отхвърли нулевата хипотеза. Статистични стандарти за доказателствата, необходими, за да се отхвърли нулевата хипотеза, са от съществена важност. В идеалния случай, при контролиран експеримент, е добре да сме поне 95 до 99% уверени, че резултатите не се дължат на случайност, преди да предложим условното си съгласие, че ефектът може да е истински. Всеки е запознат с процеса чрез новинарските истории за Федералната администрация по лекарствата, която одобрява ново лекарство след обширни клинични тестове. Тестовете, на които се позовават, включват усъвършенствани методи за изпробване на твърдението, че лекарство 10-то римско да кажем статин намалява облегчава болест у да кажем сърдечно заболяване, свързано с холестерола. Нулевата хипотеза твърди, че статинът не облегчава сърдечното заболяване, като намалява нивото на холестерола. Отхвърлянето на нулевата хипотеза означава, че има статистически значима разлика в нивата на сърдечното заболяване между експерименталната група, която получава статин, и контролната група, която не получава. Ето един относително прост пример как работи този метод на статистическата значимост спрямо нулевата хипотеза при отговора на този въпрос. Може ли медиум, използващ само ЕСВ, да определи дали карта за игра от една колода е черна или червена? Медиумите обикновено твърдят, че могат да го правят, но от опит знам, че това, което хората твърдят, и това, което всъщност могат да правят, не винаги е едно и също. Как да изпробваме това твърдение? Ако поставяме картите на масата една по една и медиумът казва дали всяка от тях е черна или червена, колко правилно отговора трябва да се получат, за да направим заключението, че цветът на картата не е познат случайно? При този сценарий нулевата хипотеза е, че медиумът няма да познае повече, отколкото ще осигури случайността, следователно за да я отхвърлим, трябва да определим броя на правилните отговори, нужен за всеки кръг. А виж книгата на доктор Малкълм Кендрик «Голямата измама с холестерола», издадена от Изток-Запад през 2011 година. Ако разчита на случайността, очакваме медиумът да познае около половината карти. В тесте от 52 карти, половината от които са червени, а другата половина – черни, случайните попадения или хвърлянето на монета ще доведат до 26 правилни отговора средно. Разбира се, както знае всеки, който е хвърлял езитура за забавление, от 10 хвърляния не е задължително винаги да има 5 ези и 5 тура. Има серия от поредни попадения, както и отклонения от симетрията, 6 пъти ези и 4 тура или 3 ези и 7 тура, като всичко това е в рамките на случайността. Или както знае всеки, който е играл на рулетка, понякога червеното излиза повече от черното, или пък обратното, без да има нарушение на принципите на случайността. Всъщност, ние разчитаме на такива асиметрични поредици в схемите си за залагания и се надяваме, че сме достатъчно дисциплинирани, за да си тръгнем от масата при временната благосклонност на шанса към нас, преди да се е обърнал на другата страна. Така че не можем да изпробваме нашия медиум само с една кратка серия от познаване на картите, защото по силата на случайността той може да постигне серия верни попадения. Трябва да направим няколко опита, като при някои рундове ще получим резултат, чието стойности са малко под тези на случайния избор, да кажем 22, 23, 24 или 25 правилни отговора, а при други, стойностите ще са леко над случайните 27, 28, 29 или 30 правилни отговора. Тези вариации може да са още по-големи и пак да се дължат единствено на случайност. Това, което трябва да определим, е числото, при което уверено можем да отхвърлим нулевата хипотеза. За този пример той е 35. Медиумът трябва да познае 35 карти от 52-те в тестото, за да можем ние да отхвърлим нулевата хипотеза и да постигнем степен на увереност от 99%.
Статистическият метод, чрез който се достига до това число, не ни интересува в момента. Едно важното е, че дори 35 от 52 не звучи чак толкова трудно да се постигне, но само по силата на случайността би било толкова необичайно, че уверено ще можем да твърдим със степен на увереност 99%, че тук има нещо повече от чиста случайност. Какво може да е то? Може да е СВ. Но може да е и нещо друго. Вероятно контролът ми не е бил достатъчно затегнат. Може би медиумът получава информация за картите чрез други нормални спрямо паранормалните средства, които не са ни известни като отражение на лицето на картата от повърхността на масата. Вероятно медиумът прилага измама, но ние не знаем каква. Виждал съм Джеймс Ранди да провежда този експеримент с цяло тесте карти и в резултат се оформят две съвършени купчинки само от червени и само от черни карти. Фокусникът Айнард Грин размесва тесте от карти, подхваща ги неумело, сякаш е много непохватен, несръчно ги връща в тестето, после раздава 4 печеливши ръце покер или цяла поредица от една боя, като при това е с завързани очи. Двено Ранди и Грин са фокусници и използват фокуснически номера. Това, че не знам как се правят, не означава, че са истинска паранормална магия, а фактът, че повечето учени не знаят как се извършват тези трикове, означава, че трябва да сме по-бдителни, когато контролираме тестовете на медиуми, дори може би да включим фокусник в изследователския екип. Аргументът с личната недоверчивост, щом не мога да го обясня, значи трябва да е вярно неважи в науката. Дори с всички тези контролни мерки, науката все още не постига сигурност. Научният метод е най-доброто средство, измислено някога, за отличаване на верни от неверни модели, за отличаване на реалност от фантазия и за откриване на празни приказки, но не бива да забравяме, че може да грешим. Отхвърлянето на нулевата хипотеза не е гаранция за истината, както неспособността да я отхвърлим не прави твърдението неистинно. Съзнанието ни трябва да е отворено, но не чак толкова, че да ни изпадат мозъците. Условните истини са най-доброто, което можем да постигнем. Науката е бремето на доказателствата. Нулевата хипотеза означава също, че бремето на доказателството пада върху човека, отправил положителното твърдение, не върху скептика, който да го отхвърли. Веднъж участвах в предаването на Лари Кинг, където обсъждах НЛО, вечната му любима тема заедно с клуб уфолози съотношение 5:1 на вярващи и скептици явно е нормата, за телевизионните предавания, които отразяват такива теми. Въпросите на Лари към нас, скептиците, обикновено не зачитат централната догма на науката. Доктор Шърмър, имате ли обяснение за наблюдаваното от господин Десето Римско НЛО в 3 часа сутринта в някъде си, Аризона? Ако нямам, се приема, че са били извънземни. Бремето на доказателствата не лежи върху скептиците, които трябва да докажат несъществуването на НЛО, то лежи върху тези, които твърдят, че има НЛО и трябва да докажат, че са извънземни. Въпреки, че не можем да проведем контролиран експеримент, който да покаже статистическата вероятност от отхвърляне на нулевата хипотеза, че извънземните не посещават Земята, доказването, че я посещават, би било просто. Покажете ни извънземен кораб или извънземно тяло. До тогава продължавайте да търсите и се върнете, когато намерите нещо. За съжаление на уфолозите, учените не могат да приемат като окончателно доказателство за извънземни посещения такива неща като размазани снимки, лоши видеофилми и разкази за призрачни светлини в небето. Снимките и записите често са погрешно разбрани и това лесно може да се коригира, а светлините в небето имат много прозаични обяснения – сигнални ракети, осветени балони, експериментални летателни уреди, хеликоптери, облаци, блатен газ, та дори планетата Венера, която, ако карате по неравен път далеч от градските светлини, наистина прилича на ярка светлината, която следва колата ви. За доказателства за контакт с извънземен разум не се броят и правителствени документи с редактирани потъмнени абзаци, защото знаем, че правителството пази тайни по ред причини, свързани с армията и националната сигурност. Да, правител, с това лъжат гражданите си, но ако лъжат за Десето Римско, това не прави вярно. Земните тайни не са еднакви с прикриването на информация за извънземни. Много подобни твърдения се основават на отрицателни доказателства. Тоест, ако науката не може да обясни Десето Римско, тогава твоето обяснение за Десето Римско задължително е вярно. Не така.
В науката много тайни остават необяснени, докато не се появят нови доказателства, а проблемите често си стоят нерешени дълго време. Спомням си една загадка в космологията в началото на 90-те, когато изглеждаше, че има звезди, които са по-стари от самата Вселена, дъщерята бе по-възрастна от майката. Мислех си, че имам гореща история и може би ще се открият фундаментални грешки в космологичните модели, което ще мога да публикувам като статия в тъкмо появилото се списание Скептик, затова се свързах с космолога от Калифорнийския технологичен институт Кипторн, който ме увери, че несъответствието е просто проблем в тогавашните оценки за възрастта на Вселената и ще се разреши от само себе си с времето, когато се натрупат повече данни и техниката на датиране се подобри. Така стана, така се случва накрая и с много проблеми в науката. Междувременно няма проблем да се каже, не знам, не съм сигурен и да изчакаме да видим. Науката е конвергентният метод. В интерес на истината не всички твърдения могат да се подложат на лабораторни експерименти и научни тестове. Има много исторически и дедуктивни науки, които изискват нюансиран анализ на данните и конвергенция на доказателствата от многобройни линии на събиране на данни, които да сочат към непогрешим извод. Точно както детективите използват техниката на конвергенция на доказателствата, за да си направят заключение за най-вероятния извършител на престъплението, така учените използват този метод, за да извлекат най-вероятното обяснение за даден феномен. Космолозите реконструират историята на Вселената чрез конвергенция на доказателствата от космологията, астрономията, астрофизиката, спектроскопията, общата относителност и квантовата механика. Геолозите реконструират историята на Земята чрез конвергенция на доказателствата от геологията, геофизиката и геохимията. Археолозите сглобяват историята на цивилизацията от поленов прашец, кьокен мединга, глинени черепи, оръдия, произведения на изкуството, писмени източници и други специфични за областта артефакти. Учените, работещи по въпросите на околната среда, възстановяват историята на климата чрез наука за околната среда, метеорология, гласеология, планетарна геология, геофизика, химия, биология, екология и други. Еволюционните биолози откриват и обясняват историята на живота чрез геология, палеонтология, ботаника, зоология, биогеография, сравнителна анатомия и физиология, генетика и т.н. Въпреки че тези дедуктивни науки не се вместват в модела на експерименталните лабораторни науки, тестването на хипотезите все пак може да се приложи. И наистина, учените, които работят с такива исторически науки, трябва да тестват хипотезите, за да се избегне склонността за потвърждаване, склонността за ретроспекция и други когнитивни склонности, които със сигурност ще повлияят на интерпретацията на данните. Както отбелязва Франк Салоуей в края на научния си трактат върху психологията на историята, когато умът се сблъсква с повече информация, отколкото може да поеме, той търси значими и обикновено потвърждаващи модели. Като следствие сме склонни да минимизираме доказателствата, които не съвпадат с очакванията ни, и така доминиращият мироглед налага своето повторно потвърждение. Всъщност, Салоуей твърди, че Чарлз Дарвин е най-великият историк на света, защото излиза от утъпканите пътища, за да изпробва хипотезите си за историята на живота, и това става основата за труда му, достигнал своя връх с произходът на видовете, революция в областта, превърнала я от благовъзпитаните предположения, а археологически термин, обозначаващ могила с праисторически битови останки, съдържаща черупки и животински кости. Б. На любители естественици във взискателната наука, каквато е днес. Дарвин дори приложил новата си наука към историята на собствения си живот, обяснява Салоуей. Чарлз Дарвин разбирал човешката склонност да се препотвърждава статуквото. В своята автобиография отбелязва колко бързо забравя всеки факт, който изглежда в противоречие с теориите му. Затова си създал златно правило да записва тази информация, за да не я пропусне. Както при златното правило на Дарвин, тестването на хипотезите преодолява някои ограничения в начина, по който човешкият ум обработва информацията. 3. Науката и сравнителният метод. Как се тества една историческа хипотеза?
Един от начините е чрез сравнителния метод, блестящо използван от географа Джаред Даймонд от Калифорнийския университет в Лос-Анджелес за книгата му «Пушки, вируси и стомана», в която обяснява различните нива на развитие между цивилизации и поземното кълбо през последните 13 000 години. 4. Защо, пита Даймонд, европейците колонизират Америките и Австралия, а индианците и австралийските аборигени не колонизират Европа? Даймонд отхвърля хипотезата, че наследените разлики в способностите между расите пречат на някои групи да се развиват толкова бързо, колкото други. Вместо това той предлага биогеографска теория, свързана с наличието на опитомени зърнени култури и животни, които водят до развитие на селското стопанство, металургията, литературата, производство на нехранителни продукти, голямо население, военни и управленчески бюрокрации и други компоненти, които са въздигнали западните култури. Без тези растения и животни и без последователността от други фактори не би съществувала никоя от тези характеристики на цивилизацията ни. Като използва сравнителния метод, Даймонд сравнява Австралия с Европа и отбелязва, че австралийските аборигени не могат да надянат рало или седло на гърба на кенгурото, както са правили европейците с вола и коня. А издадена на български език през 2006 година. От изток-запад. Б. Р. Също така местните диви семена, които могат да се опитомят, били малко на брой и съсредоточени в определени области на планетата, в тази област и възникнали първите цивилизации. Остана Евразийския континент, ориентирана в посока изток-запад, довела до разпространение на одомашнените растения и животни, както и на знания и идеи, така че Европа се възползвала много по-рано от процеса по одомашняване. За сравнение, ориентираната в посока Северокосна Америките, Африка и коридор Азия, Малайзия, Австралия, не благоприятствала такова пренасене и затова тези райони, които не са с добро биогеографско разположение за земеделие, не могли да се възползват и от това разпространение. На всичко отгоре, чрез постоянния контакт с домашните животни и други, евразийците развили имунитет към многобройни заболявания, които, пренесени под формата на микроорганизми в Австралия и Америките, заедно с пушките и стоманата, предизвикали геноцид в невиждан мащаб. Освен това за по-малко от едно поколение съвременните австралийски аборигени се научили да летят с самолет, да работят на компютър и да правят всичко, което може да прави всеки европейски жител на Австралия. За сравнение, когато европейските земеделци били преместени в Гренландия, били изтребени поради промяната в средата, не поради деградация на гените. Такива сравнителни методи са резултат от естествени експерименти на историята. Даймонд предоставя многобройни примери в едноименната си книга от 2010 година. Като включва навременно изследване, сравняващо Хаити с Доминиканската република. И двете държави са разположени на един и същ остров, но поради геополитическите разлики, едната е безумно бедна, докато другата процъфтява. 5. Какво се е случило? Това е естествен експеримент на границите, подобен на този на Корейския полуостров. Прокарването на граница между Северна и Южна Корея през 1945 година. Доведе до диктатура и бедност за Северна Корея, която през 2008 година е с годишен БВП от 13.34 милиарда щатски долара и доход 555 долара на глава от населението, в сравнение с годишния БВП на Южна Корея от 929.1 милиарда долара и доход от 19.295 долара на глава от населението. Помислете колко различен би бил животът ви, ако печелите 555 долара годишно в сравнение с 19 295 долара, и ще усетите силата на сравнителен метод. Границата, която разделя остров Испаньола, е поразителна. От едната страна земята е зелена и гориста, докато от другата страна е кафява и безлесна. Метеорологичните фронтове, които носят дъжд, идват от изток и изсипват товара си от вода върху източната част на острова, Доминиканската република, оставяйки западната част по-суха и с по-малко плодородни почви за селскостопанската производителност. Обезлесяването на по-малкото дървета на Хаити доведе до ерозия на почвата, намаляване на плодородието, загуба на дървен материал за строителството и дървени въглища, повече утайки в реките и намали защитата на речните басейни, което доведе до по-малко водно-електрическа енергия.
Това създава цикъл на отрицателна обратна връзка на деградацията на околната среда за Хаити. Сравнението на политическата история на двете страни на острова разкрива втори набор действащи фактори. Братът на Христофър Колумб Бартоломео колонизира Испаньола през 1496 година. За Испания и установява столицата в Санто Доминго на устието на река Озама в източната част на острова. Два века по-късно, по време на търканията между Франция и Испания, договорът от Рейсвейк от 1697 година дава на Франция господство над западната половина на острова. Границата е трайно установена от договора от Аранхуес през 1777 година. Тъй като Франция е по-богата от Испания и робството е неразделна част от икономиката, тя превръща Западна Испаньола в център на търговията с роби, с население, състоящо се от 85% роби, в сравнение с източната половина под испанско господство, където само 10-15% са роби. Числата са изумителни, около 500 000 роби в западната част на острова в сравнение с само 15 000 до 30 000 роби в източната част. Известно време Хаити е по-богата от Доминиканската република. За известно време. Но робовладелската икономика води до значително по-голяма гъстота на населението, което, заедно с алчността на Франция за дървен материал от острова, води до бързото обезлесяване и последвалата мизерия. Фактът, че робите на Хаити развиват свой собствен креолски език, който не се говори никъде другаде по света, допълнително изолира Хаити от онзи икономически и културен обмен, който води до просперитет. Както хаитяните, така и доминиканците извоюват своята независимост, през 19 век и се разгръща друга сравнителна разлика. Робските въстания в Хаити били много бурни и намесата на Наполеон в опит да възстанови реда довела до дълбокото недоверие на хаитяните спрямо европейците. Те не искали да имат нищо общо с бъдещи търговия и инвестиции, внос и износ, имиграция или емиграция, и така не се възползвали икономически от тези и други фактори. От своя страна, доминиканската независимост е извоювана сравнително мирно и държавата с десетилетия се мята напред-назад между независимост и контрол от страна на Испания, която през 1865 година решава, че не иска територията. През целия този период доминиканците говорят испански, развиват износа, търгуват с европейските страни, привличат европейски инвеститори и разнообразно имигрантско население от германци, италианци, ливанци и австрийци, които помагат да се изгради пълноценна икономика. И двете страни падат под властта на зли диктатори в средата на 20 век. Контролът на Рафаел Трухильо над Доминиканската република включва значителен икономически растеж поради желанието му лично да се обогати. Това води до бурна експортна индустрия, повечето от която негово лично притежание. Докарани са учени и лесовъди, за да се опазят горите за негово лично ползване и обработване чрез неговите дърводобивните предприятия. Хаитянският диктатор Франсуа Папа Дог Дювалие не прави нищо подобно, вместо това допълнително изолира хаитяните от останалата част на света. Използването на метода за сравнение с подобни естествени експерименти на историята не е по-различно от това, което правят социолозите и икономистите при сравняване на естествените експерименти на обществото днес. Не можем умишлено да направим една група хора бедни и след това да наблюдаваме как се променят нивата на здравеопазване, образование и престъпност. Но можем да се огледаме и да намерим групи бедните хора в градските центрове и след това да измерим различните фактори, като ги сравним с тези на други социално, икономически класи. Процесът е също толкова строго научна методология, колкото и всяка друга в експерименталните науки. След като една дедуктивна или историческа наука е добре установена чрез натрупването на положителни доказателства, тя се превръща в наука, способна на тестове. Науката е принципът на положителните доказателства. Методът на конвергенция на доказателствата и сравнителния метод редовно се използват от палеонтолози и еволюционни биолози за тестване на хипотези за еволюцията. Резултатите се натрупват под формата на положителни доказателства в подкрепа на теорията за еволюцията. За да могат креационистите да опровергаят еволюцията, те трябва да разнищят всички тези независими доказателствени линии, както и да изградят съперничеща теория, която да ги обясни по-добре от теорията на еволюцията.
Те не са го направили, вместо това използват само отрицателни доказателства под формата на ако еволюционните биолози не могат да представят естествено обяснение на десето римско, тогава свръхестественото обяснение на десето римско трябва да е вярно. Не е така. Принципът на положителните доказателства твърди, че трябва да имате положителни доказателства в подкрепа на теорията си, а не само отрицателни доказателства срещу конкурентните теории. Принципът на положителните доказателства се прилага за всички твърдения. Скептиците са като хората от Мисури, щатът с девиз «Покажи ми». Покажете ми положителни доказателства за вашите твърдения. Покажете ми тяло на Саскуоч. Покажете ми археологически находки от Атлантида. Покажете ми масичка за спиритически сеанси, която изписва думи, ако очите на участниците са здраво завързани. Покажете ми 4 стишия на Нострадамус, предсказало Втората световна война или 11 септември преди не след факта в областта на науката постдикцията не се брои заради склонността за ретроспектива. Покажете ми доказателства, че алтернативните лекарства действат по-добре, отколкото плацебо. Покажете ми извънземен разум или ме заведете на кораба майка. Покажете ми интелигентния създател. Покажете ми Бог. Покажете ми аз ще повярвам. Повечето хора, включително и учените, третира въпроса за Бог отделно от всички тези твърдения. Имат пълното право, стига въпросното твърдение да не може, дори по принцип, да се провери от науката. Но какво може да включва това? Повечето религиозни твърдения са проверими, например, това, че молитвата въздейства положително върху изцелението. В този случай, контролирани експерименти към днешна дата не показват разлика между пациенти, за които някой се е молил, и пациенти, за които никой не се е молил. Това, което ще ме предизвика да повярвам, би било нещо недвусмислено, например, нов крайник, пораснал след ампутация. Земноводните го могат. Новата наука регенеративна медицина изглежда на ръба да успее да го постигне. Значи едно всемогъщо божество би могло да го направи. Науката е вярата. Стигнахме до края на това разказвателно пътешествие на вярата, но това всъщност е само началото на ново разбиране за това как мозъкът ни генерира вярвания и ги подсилва като истини. Една конкретна мистерия изпъква сред многото, които сме разкрили и сред въпросите, на които сме се опитали да отговорим. Homo rationalis, този вид човек, който внимателно претегля всички решения чрез студена, безпристрастна логика и рационален анализ на данните, не само не е изчезнал, вероятно никога не е и съществувал. Господин Спок е научна фантастика. И това е хубаво, защото за хората, претърпели мозъчно увреждане в емоционалните мрежи на мозъка си, особено в лимбичната система, става почти невъзможно да направят дори най-обикновен избор в живота си, коя паста за зъби да купят, например. С толкова много марки, размери, качества и цени, които трябва да се обмислят, разумът, останал сам, ще ни остави да си стоим в магазина, замръзнали в нерешителност. Анализът парализи, ра. Емоционалния скок на вярата отвъд разума често е нужен, за да можем да преживеем един обикновен ден, да не говорим за големите решения в живота. Накрая всички се опитваме да намерим логиката в света, а природата ни е дарила с двуостър меч, който реже и в двете посоки. На единия ръб стои мозъкът ни, най-сложната и изкусна машина за обработка на информация в Вселената, способна да разбере на само самата Вселена, но и процеса на разбирането. На другия ръб, чрез процеса по оформяне на вярвания за Вселената и за нас самите, ние ставаме още по-способни от който и да е друг вид да изпадаме в само заблуждения и илюзии, да се залъгваме сами себе си, дори когато се опитваме да избегнем залъгванията на природата.